60-60. Кошмар. Познах. Какво да правим? Ще работим ли, няма ли да работим? Та... Шах ти казвам, брат. Какво шах ти казвам? Чай ще се забърках. Кажи кога сме лайв. Лайв сме в момента, но в има, че агента ми от Фебре Дейт ме гледа в той човек. Много забъркан тип. Последния път някакво момче ми пише от Корея, аз цикам банник в Файса клека. И правя някакви изтъпнали работа. Бъде двама души на гледа. Привет, не са срамовите, пишете в чата. Отговаряме на всякакви въпроси, свързани с личния и половия ни живот. И тъй де. Така, значи може би ще е добре първо да се представим. Все пак. Не ти кажа, че ма знаят кой съм. Ти знаеш ли си кой? Ти знаеш ли си кой си? Ми, да, мисля, че знам кой съм. Това е хубаво. Да. И да, вече имаме... Добре, имаме чуваме се лейтен, с това да. Ще се изключа обаче... Ще се... Ами, ще да, се изключа звука, защото да, се чува някакво дублиране. Аз съм Ванката от Света План, може да ме знаете, може не ме знаете. В случая да разбрахте ме, научихте ме, надявам се. Това е много лошо за вас, между другото. Първата грешка. Бай. Та, здравейте, аз съм Валентин Радев и съм представител на PC Built & Snake Hardware. Днес с Ванката ще... си поговорим по някои интересни теми от света на хардуера. Ще обявиме победителите от гивауейте, които пуснахме в видео, което може да гледате малко по-късно. Да. Да. Всъщност, чакай аз да пост... Сега ще го оправим. Да. Наживо ли сме в момента? Наживо сме в момента, OBS-а си прави ташак. Да, имахме лек технически проблем. На дневен ред почваме ли да говорим за това, за което си имаме там един списък? Ами да, можем да почнем директно по списъка. Значи първата тема, която смятаме да разискваме днес е новите процесори на Intel. Ако искаш моето мнение, мисля, че това е чисто доказателство до какво води монопола и доказва всъщност, че Intel толкова много години са слагали някакви невъзможни наценки, защото няма как да ме убедят, че в момента продават на загуба, тъй като урязаха най-скъпия си чип се удараха го на 50% от цената реално. Както може би знаеш, трябваше да го дадат на $1,999, а сега в последствие го пуснаха само на $999, което пак не е малко, но nonetheless е half the price. Абсолютно да. Добре, какво мислиш за това, което направиха те, че реално обявиха процесора точно 6 часа преди обявяването на новия Threadripper. Как би коментирал това нещо, като според тебе дали е окей практика или просто си беше някакъв опит да се привлече вниманието към тях? Може би масовата публика, не знам, тя ако си мисля, че е за да се привлече вниманието към тях, може и така да е, но масовата публика и хората, които всъщност ревюраха тия процесори, им бяха дадени за ревю, като Linus Tech Tips, J2Sense, Bitwit и така нататък. Лайна специално супер много ги нахрани, точно защото идеята според него е била да не може пряко да се сравнят с 3D-парите. Защото, както знаеш, 3D-пар ги изяждат. Вчера гледахме ревюта... Тотално 3D-пар ги изяжда в абсолютно всеки един бенчмарк, който... Дори за гейминг не са толкова добри, смисъл имаше... Има един тънък момент. Значи 10-то поколение, което е в момента, което пускат Intel, говорен в частност процесори като 10980XE, това не са геймърски процесори, в крайна сметка. Фактно, Intel винаги са залагали на това, че имат много по-добър single-core performance, който се изявява най-често и най-добре в игри. В случая обаче, това им беше становището и за 9900K срещу Ryzen 7. Че това все пак е най-добрият процесор за гейминг, едва ли не с тия 15 FPS изкривените, които я вади, я не вади. Разреши, ако имаш с кого да го ходиш, нали? Абсолютно, другото, да, което да, ще от този процесор е страшна печка, човек. Абсолютно. По отношение на охлаждането мога да кажа, че това TDP, което Intel дават, не е максималното TDP както при AMD. Християн Жечев, добър вечер, добър вечер, Християн. Добър вечер на теб.
Не е максимално TDP, защото не знам дали знаеш, AMD си казва, това е, те казват едно TDP, но казва 100 вата, но това е при максимално натоварване. Абсолютно, да, да, както можем да кажем, че е примерно Ryzen 9 3900X е процесор с 105 вата TDP, което означава, че те 105 вата ги достига при абсолютно максимално натоварване. Което пък общо взето означава, че това е един процесор, който може да бъде охладен с нищо особено. И... Тоест няма нужда от някакво кой знае какво охлаждане, за разлика от Intel. Така е, а пък всички, между другото, наскоро, защото хора ми пишат в Instagram, линк към Instagram я няма да слагам, защото го има почти под всяко видео, което качваме в YouTube. В случая, много хора си мислят, понеже нали има един такъв стар слук още от Bulldozer, архитектурата на AMD, че AMD са печка човек. Да. Но... Което е пълна глупост според мен, тъй като... Райзените се клокват до максималния си капацитет с стоков охладител човек. Абсолютно. А е, не с стоков, но с примерно Hyper 212 на Cooler Master, нямаш който... абсолютно никакъв проблем да го клокнеш. Който е един охладител, който е въздушен и е супер между... доста достъпен. В смисъл говорим за... 50-70 лева нещо такова беше. Ами да, около 70 лева, зависи вече дали е Black Edition, дали, дали е с RGB и така нататък, но... Като цяло е един ефтин охладител. Доста, доста добро като производителност и понеже аз съм по-в ентузиаст средите, там не ползваме такава техника, пак казвам, защото много хора ме питат ти какви са тия процесови страните, дето ги ползваш. Хората с които аз си комуникирам относно хардуер, главно ползват Xeon, ползват Extreme Edition, ползват... това беше котката е при нас. Ползват и... Как да кажа... тия лабораторните чипове. То моят човек, който е с двупроцесово дизайн, той намираше по едно време такива лабораторни чипове. Беше много, много брутални неща да се случва, защото тия неща, първо, че са уникален силикон, в смисъл, те са направени, те са избрани, за да могат да си клокват колкото са можеш повече. Обаче има един тънък момент, извинявай, че тук прекъсвам. Значи тук говорим за някои чипове, които не са достъпни за масовия потребител. Така е, но спрямо тези чипове, които са top of the line, Ryzen-ите се представят до такава степен близо до тях, че убиват... Какво стане? Пак нещо мигна тъпя... Не, окей. Това от Фейсбука, явно, да. Явно да, Фейсбук нещо. В смисъл, идеята беше на това наслагване на тия чипове, че те са направени да са топ. Те са направени за да са най-добрите. Ryzen-ите, стоков Ryzen, в случая ти говоря за 3700X, който струва... правилно, ако грешира към 650-670 лева, под 3700 лева, за в момента е под 700 лева. Да, под 700 лева. Да. Тук говорим за чипове, които само чипа струва 600 до 700 долара и това е ако го намериш и има специална листа с дънни платки, които го поддържат и пак не е сигурен дали ще го подкараш. И може... тия чипове са с по 230 вата. Момент, Васко Миланов, можем да направите геймър с компютър до 800-900 лева. Като цяло можем, но може би няма да бъде точно геймърски в думата на геймърски. Зависи какво искаш от него, зависи дали искаш да е изцяло с нови компоненти, зависи дали държиш да е Intel, защото ако е Intel, аз не виждам как ще стане, най-много се най-тройка. Не, може би според мен това ще бъде много по-удачно да бъде с API. Видео, което е процесорно, нещо от порядъка на Ryzen 5 2200 или 3200G, което е с градено видео и реално могат... Може да се случи, но тук говорим за перформанс от порядъка на low към medium настройки в масовите игри, като Fortnite, CSGO и така нататък. Тоест, няма как да говорим в този бюджет за някаква супер сериозна машина, но ще бъде достатъчна за... За нормален гейминг, за entry level. Да, ако питаш мен, по-добре спести още едни 300 лева и инвестирай парите си в по-мощен процесор с по-слаба видеокарта или без видеокарта, защото по този начин, смисъл, най-лесно се апгрейдва видеокарта, това сме го казвали много пъти, тъй като тя не е обвързана с дъното процесора и рамта. Докато ако сменеш процесор и искаш да смениш на по-нова генерация, най-често се налага да сменеш цялата платформа, което при Ryzen, което не е Ryzen, фактор, не точно не, така, не е фактор, да. Но при Intel, доскоро човек, в смисъл, дори и седмата серия, за някой дъна трябваше да взимаш 2700 дъно. Така, един въпрос от Адаш Валентин Игнатов.
Който пита, колко мегахерца мога да сложа на i5-9600K? Говориш за RAM памет. Или? Колко мегахерца RAM? Да. Да. За RAM памет говорим. Мисля, че поддържаше 2666. Абсолютно, да. Но значи, каквото и да му сложиш, той ще си го държи на тази частота. Да, в повечето случаи интелските процесори държат до около 2666 МГц, тъй като са ограничени и от дъното, и от самия процесор. Така че реално при Intel няма смисъл да се слага повече. Факт. Питате, ще има ли сайт? Да, Snake Hardware ще има ли сайт? Да, Snake Hardware ще има сайт. Всъщност пълното име на фирмата в момента е PC Built and Snake Hardware, което е колаборация. Сайт ще имаме, надяваме се, скоро. Ще бъде онлайн магазин с PC конфигуратор и така нататък. Просто ще видим кога, работи се по въпроса. В случая това със сайта е малко трудно, както може би знаете, ако искате да правите сайт, имате два варианта. Или го пишете от нулата, или ползвате готов темплейт, а готовите темплейти са доста елементарни, прости и доста еднакви. Да, като цяло нещо, което имаме идея да стане нещо готино, обаче отнема време и просто за момента не можем да кажем кога точно ще бъде готов. Така, по-нататък. Кои дъна ще препоръчате за Ryzen 3 900X и кои брандове на видеокарта 2070 RTX Super? Това е въпрос от Мариан Ников. Ами за 3 900X естествено ще препоръчаме някакво дъно, което е с X570 чипсет. Логично. Но смисъл тук говорим не защото няма да тръгне нищо по-надолу. Абсолютно, so, да. Тествано и на A320, да, в някои случаи върви. Върви на абсолютно всякакви. Но идеята е, че тук получаваш премиум продукт. И както съм обяснявал на много хора, защото имах един пич, който искаше като излезе 8700K, но ми беше казал, бате, ай да дръпне малко дъното, да словим нещо по-ефтинко така, защото, нали, и ми извади, не, даже не беше H дъно, беше B. И викам, човек, ти в случая искаш да вкараш двигател на Porsche в Трабант. В Трабант. Да, т.е. малко няма как да стане. Може да бъде направено, може да се ползва и B450 чипсет, може да се ползва и X370 и X470 и така нататък, но ние препоръчваме поне X570, тъй като слагате един хай-енд процесор, който е доста, доста сериозен и скъп. Логично е той да бъде комбиниран с подобаващата дъна платка. Примерно ти много добре знаеш, че аз съм страшен фен на Тайчи. Абсолютно Тайчи. Аз от Тайчи, да, това е едно от най-добрите. За мен това е едно. Относно RTX 2070 Super като марка, мога да кажа, че всеки един модел, всяка една марка предлага доста добър, в смисъл перформанса си е сходен. Вижте, ти казваш, че вече съм много доволен от MSI. От MSI и от Gigabyte. Аз лично съм фен на MSI, фен съм и на Gigabyte, като лично бих предпочел MSI. Но няма кой знае какво значение, по-скоро тук говорим за дали искате да има RGB, дали искате да има по-добро охлаждане, дали ви е достатъчно голяма кутията да я сложите вътре. Тук за охлаждането пак мога да засегнем един много тънък сегмент. Хората, дето казват, трябва да имаш мазния охладител на видеокарта, защото сега нали с Николай говорихме. Да. Сега говорихме с Николай, неговия колега, да, че 80 градуса за видеокарта е нещо нормално. Тоест, не е нещо страшно. Да. Това е температурата, на която производителите са казали, че е окей да се държи видеокарта. Вече всичко над рекомендът, което е, нали, говорим за това, което са казали производителите, има шанс да увреди видеокартата и... то реално, да. За да увредиш една видеокарта, трябва да работи нон-стоп на 90 градуса и така нататък. Трябва да работи на значителен марджин над това, което е, за което е рейтната. Това също подига въпроса и за купаческите видеокарти. Ако се замислиш, ти си купувал купачки, дори от мен си купувал купачки, аз ползвам купачки. Картата, която ползвам в момента, е купала колко? Сигурно една година, без да спре, но тя е държана на ниски температури, тя е държана под 70 градуса. В случая много хора ми казват, тая карта е купачка, аз не искам. Окей, добре, тая карта е купачка, обаче ти защо не искаш? Защото тя не работи както трябва. Откъде ти пък знаеш, че не работи както трябва човек? Не, това вече може да е строго индивидуално, в какви условия е работила купала тая карта. Не, в случая хората имат една, как да кажа, имате една грешна представа, да, че купането убива картите, реално... И то защото са го чули от някъде. Никой не се прави труда реално да седне и да прочете защо става така, кое води до това нещо.
В случая аз ще ви кажа, картата, т.е. чипа на карта се износва, когато е държан на високи температури, нон-стоп. Т.е. ако тия карта се задвижили на 90 градуса или на 100 градуса, нон-стоп, да. Е, не, тя най-вероятно, да, в този случай вече ще... Да, тя ще иски хала тотално. Но да, има нещо друго, значи като цяло купането просто залезе. Не това, което беше... Факт, въпреки че аз още имам познати, които си бъхтят с купачките. Е, не, да. Така, продължаваме татък. Да, изтегли сме победителите, клипа го има в това, даже сега пак ще го постнем. Така, Светомир Маринов, във ваше сетцените пак не ще са по-евтина от на другите магазини. Значи, като... Това е много интересен въпрос. Като цяло цените ще бъдат същите такива, на каквито сме се продавали винаги. Сайта ще бъде просто едно място, откъдето ще бъде много по-удобно за всеки един човек да си пазарува. Няма да се налага, нали, както в момента ползваме само Facebook, нали, и OLX за търговия. Тоест ще се улесни както нашата работа, така и за клиентите, нали, които искат да си купят нещо. Промяна в цените не се очаква да има, само заради това, че имаме сайт. Така. Питате, с каква видеокарта най-добре да комбинираме iPad 9600K? За момента човек си мисля за 2060 Super. 2060 Super е една доста добра видеокарта, но не би трябвало да се очаква някакъв RTX перформанс от нея. Така, тоест... това тук в случая, според теб, правилно ли е да сравняваш процесор спрямо видеокарта? Е, не, значи... Защото в случая, аз ще ви кажа, процесор, който ползвам в момента за стримване, е на 10 години, 2020 прави 10 години този процесор. Xeon W3680. На този процесор аз съм рънвал SLI на 1080 яйки. Нямам никакъв проблем, бутам си на 2K резолюция, без абсолютно никакви ядове. В случая имам една 1070 на път, която ще седи в този компютър за може би следващите 2 месеца. Така че какъв е процесора, в случая по-новите процесори, понеже най-вероятно ще ползваш за игри, няма да видиш разлика дори да му бутнеш 1080 Ti. Това с ботълника на процесора се получава, когато нямаш достатъчно ядра или нямаш достатъчно скорост, за да буташ определена резолюция. А когато нямаш достатъчно ядра и достатъчно скорост, можеш просто да качиш резолюцията, за да натовариш повече видеокартата. И да накараш, нали, играта да ползва повече ядра. Съответно, доста е... Добре, окей, можем тогава да преобразуваме въпроса така. Нужен ли е супер хай-енд процесор за нормален гейминг? За гейминг не. Не. Ако само ще играете игри, ви трябва... Я и тройка ще ви свърши работа, честно ви казвам, аз даже съм стримал през Ай тройка Diablo 2. Въпреки, не, Diablo 3 съм стримал през Ай тройка. Аз лично препоръчвам, значи за гейминг, може би златната среда, тук говорим за Ryzen 2 или 3-то поколение, може би 5-та серия, от порядъка на 2600 или 3600 са абсолютно достатъчни за нормален гейминг, дори при по-високи резолюции, или съответно тяхната алтернатива от Intel, като говорим за Core i5 9400, 9600, които са абсолютно, абсолютно адекватни за супер гейминг. В случая тук говорим само за игри, смисъл ако не правиш нищо друго, дори i5-ците, които са си чисто 6 ядрени процесори. Които са без Hyper-3. Да, дори да стримаш от тях, пак няма да, смисъл не ти препоръчвам да стримаш по принцип от процесор, който няма Hyper-3, тъй като стрима изисква повече ядра. Но дори и да записваш, няма да видиш кой знае какво поражение, тъй като те имат доста силен single core перформанс. Добре. Така, питате, този подкаст ще се превърне ли в традиция? Ами, всъщност, този подкаст общо взето беше... Чиста импровизация. Абсолютна импровизация. Пихме по една чаша кола и решихме да направим подкаст. Да, решихме да направим нещо, което може да бъде интересно за вас, което може да бъде информативно, а и в същото време да отговорим на въпроси, на момента на живо да ви дадем съвети, било то за билдове, за хардуер или за каквото и да бъде. Така че може да го направим традиция, ще видим. Надяваме се да станеш и не е приятно, да речем. Да. Така, какво ще раздавате, няма раздаваме, качил съм видео в чата, ако искаш го намери. Това беше за пада, който не беше предоставен от тях и за други неща, които раздаваме в сетъп план. Така, питате също. Аз си гледам аз от телефона. Ами, не изчиваме тук два чата изкаране. По-лесно, си гледам да. На телефоните. Какво ще кажеш за RX 5700 XT и Ryzen 5 3600 за Full HD на 144 Hz? Защо? Друго нещо гледам. Аз гледам подред както са бутвани. А, да. Окей, да. Така. В случая, Full HD на 144 Hz мога да бутвате и с 1070, мога да бутвате и с 1060, в зависимост от резолюцията, която искате да, на която искате да цъкате. Full HD, както казваме, е
доста масова и доста лесна за подкарване резолюция в днешно време. Карти като RX 580, която в момента ползваме за обработката на стрима, бута почти всяка една мейнстрим игра, говорим за мейнстрим от сорта на CSGO, Лига и така нататък, над 144 Hz и нямате абсолютно никакъв проблем. Дори хората ми казват, че тази карта не става за гейминг вече, а ти видя как във Red Dead Redemption 2 на Full HD и то на хай. Но ако търсите нова видеокарта, която да бъде... смисъл, смятате да играете игри, които са eSport заглавия от типа на Fortnite, CSGO, Dota, Лига и така нататък. Преспокойно това нещо може да бъде и RX 5700, чиста версия на XT, естествено с XT има доста по-добър перформанс, но не е изискване. Друго, което, друга карта, дори GTX 1660 Ti може да ви свърши перфектна работа за това нещо. Тук говорим за по-бюджетен гейминг, който е напълно, напълно достъпен за повечето хора. Така, нататък. Какво имаме? Какво мислите за новите AMD процесори? Дали са по-добри? Това ни е по втората точка между другото. В случая дали... AMD доминират. Да, смятаме, тотално че доминират. В абсолютно всеки един сегмент в момента AMD доминират. Тоест и в гейминг класа, и в ентусиаст класа и така нататък. Това, което предлагат AMD като цена-качество, за момента Intel не могат да го предложат. Не ни разберете погрешно, значи ние обичаме и AMD, обичаме и Intel. За нас по принцип аз не значение. Обичам никой, защото всички искат да взимат пари. Абсолютно, но... да, в крайна сметка това са едни компании. Винаги, Светомир Сейков, добър вечер. Добър вечер. Винаги, така. Когато сме говорили за хардвер, ние, т.е. аз и той, винаги сме гледали това, този перформанс, който предлага продукта спрямо цената си. Никога не е било на база фенбой, защото примерно аз съм фенбой на Asus, хубаво, Asus за X570 правят ебатите шах даната човек. Еми да. Няма какво да се лъжим, в случая според мен за Ryzen 3 специално и X570 сокета, аз съм ако биха рибат. Абсолютно. Интересното, тук наблюдаваме последните години един възход на ASRock. Значи ASRock доскоро беше една компания, която беше позната с бюджетни дана и като цяло бюджетни продукти. Но, честно ти кажа, за ASRock, дъното, но... което първото дъно на ASRock, извинявай, ще те прекъсвам, което съм имал, беше на X79 Socket, което е Extreme Edition. Беше ASRock Extreme 4, мисля, че. Pro. Extreme 4 Pro, да. Което е едно доста добро дъно. Но то беше едно от най-евтините за този сокет и въпреки това клокваше най-добре. Това беше топ 3 дана за клок. Нали, като изключим VGA, които са ексклюзивни за щатите, тогава не мога да ги намериш по смърт. Но не ми трябва тебе, човек, имам компютър. За мен винаги са били качество спрямо цена. Абсолютно да, значи това, което, нали, това качество, което предлагат ASRock, спрямо цената на което се продават, просто е може би едно от най-добрите неща, които могат да бъдат закупени. Тоест, тук нали, не говорим за уникално RGB, нали, въпреки че примерно Steel Legend серията е доста, доста добре изглеждаща. Тя се води, даже им се води бюджетното, доколкото знам. Абсолютно да. Михайенда на ASRock си е тайче. Това е и дори и той... Аквата няма да е коментирана. Там не е хайен, там е... Значи аквата това е лимитирано издание от 999 или 1000 дана, които са за цял свят и съответно не всеки може да си закупи такова нещо. И цената е брутална. Абсолютно, цената е... И е супер тежка. Не е за всеки. Но като цяло, този път аз тук показаха, че... Сила е много, много е силно. Че са доста силни, особено в AMD даната. Нали, тука... Какво мислите за стария процесор 4670K? Въпрос от Диан Димитров. Мога да кажа, че този процесор все още е актуален. Човек, старите процесори на Intel, както казах, аз съм с такъв, са супер брутални. Аз още съм фен на 2500K, който е абсолютно легендарен процесор. Това е да. Човек... Така е, 2000... Да, това вече малко по-стари процесори са. В някои ситуации почват да се задъхват, но четвърто поколение на Intel, при положение, че... Нали, съответно не му сложите примерно 2080 Ti. Нали? Няма как... Дори да му сложиш четвърто поколение изключват фактора да не поддържа дадени инструкции. Тъй да. Като от четвърто поколение нататък инструкциите са щогода еднакви. Аз съм имал проблем с инструкциите на процесора, между другото, тъй като този тук е от 2010 и е еквивалент на... мисля, че... Реално втората генерация на i7-ци, които излязаха на 1366 сокета. Така, имах проблем с Assassin's Creed Odyssey, като излезе, тъй като за създаването на самата игра се ползваше векторната инструкция AXP, нещо такова беше.
и процесора не я поддържаше. Значи, при което съм писал, ще направя само една бърза вметка. Когато говорим за игрите на Ubisoft като цяло, в частност Assassin's Creed, Far Cry, Ghost Recon и така нататък, това са игри, които силно разчитат на процесор. Те имат много голям... Фак. Не бе, да, тук сме... си просто, да, okay, мига, защото да, се рефрешва. Да, мисълта ми беше, че това са игри, които имат много голямо потребление на процесора на мощ. Това са игри, които повечето ядра помагат. Тоест, в случая напълно нормално един процесор, който е с 4 ядра и без Hyper-Thread, да има едно така... Един стътър, един лак и така нататък. Това е факт, но тук говорим за нещо съвсем различно. Самата игра не искаше да тръгне, защото визуализацията на всичките елементи, които бяха в нея, като текстури, като абе всичко, не се случваше, тъй като се ползваше, съвсем друг вид изчисление на самите текстури и елементи, което моят процесор в случая не поддържаше. И сме писали, да, да. Аз и още 200 човека, които 200-та човека бях с i7 920, който е оттатък, между другото, мога да го покажа. Ебати бруталния процесор, пълната печка, да, човек. И това не се поддържа. 200 души сме писали на тия саппорти, да ми кажем, ко правите маняци, аз защо не мога? Смисъл, дал съм Day One 200 лева за играта и не мога да играя, ко правим? Така, доста въпроси имаме. Така, въпрос от Михаил Павлов. Доколко не идват конфигурацията от деня на получаване на поръчка? Така, значи, когато бъде пусната една поръчка към PC Built-in Snake Hardware, когато е установено, че всички части са налични и така нататък, времето за изпълнение по принцип е 3 до 5 работни дни, като обикновено е доста по-кратко. Тоест, когато всички части са налични на склад, машината се сглобява на същия ден и се пуска по куриер, тоест на следващия ден ще бъде при вас. Какво мислите за Core i3, 9 и 100? 9-та генерация. Ами... Мисля, че това беше еквивалент на IP-тицата от старите генерации. Да, общо взето за entry level, за цената си не е лош процесор, но сега не мога да се сети точно каква му беше цената на 9100. Мога да направя една бърза справка. Да, аз ще отговоря представя, да, на друг въпрос. Какво мислите за стария процесор, нали, IP? Това го говорихме. Същия човек пита, с 980-ка ще въвели. 9-та генерация на Nvidia беше един, как да кажа, експеримент. Така. Но извади силни карти 980, горе-долу еквивалент на 1060, понякога стига и 1070, в зависимост от играта. Така че според мен още една доста адекватна видеокарта, изключая, нали, 4 гигабайта VRAM, които има, които рядко, да, ще ги запълнят. Но реално за 1080p е напълно достатъчно. Да, въпреки че игри като Red Dead пълнят много. Да, пълнят много. Зависи от играта. Така, значи да отговоря на въпроса за 9100F, ами това е един процесор, който в момента при нас струва 177 лева и за entry level е окей. В смисъл, като цяло няма как да се очакват някакви чудеса от него, предположение, че той е на 3,6 ГГц, има 4 ядра, 4 треда. Но... Ами да, ама си турбобулстът до 4.2, което, да, е окей. Да, абсолютно до 4.2 турбобулст, за момента също е окей. Преспокойно могат да се играят игри на 1080, а защо не дори на 1440, според зависи вече от видеокарта, но определено с по-сериозна видеокарта на по-ниска резолюция, която съответно генерира много кадри за секунда, може да има някакъв ботълник. Така, Николай Митров пише, до тук с компютър от 2012 единственото RAM паметта дава ядове в новите игри, защото 6 гигабайта. Ми аз човек съм с компютър от 2010 година, съм се набухал 20 гигабайта RAM. Специален поздрав за Николай, който още се мъчи с неговата 1050 Ti, защото не ме послуша и не си купи RX 570. Но той се знае. Ти си знаеш, човек, според мен. Аз това съм го казвал и вчера го написах на едно маняч, което ми каза, че искал да се взима 1050 Ti и с такава карта по-хубаво без карта. Така. Нищо лично, ама това не е видеокарта, която е направена за игри. Или поне не е за сериозен гейминг. Не е за сериозен гейминг. Но тя е бюджетна карта. Да. Така. Какво мислиш за конфигурация с i5-9400F и 1660? Супер актуално е за 1080p гейминг. Пак казвам, ако се играят eSport заглавия, няма да има абсолютно никакъв проблем. Като ако ще е 1660 чиста, реално аз препоръчвам да се мине поне на 1660 супер. Разликата в цената е минимална, перформансът е по-добър, тъй като всъщност някои хора, нали, биха казали, да, но тя реално разликата в хардуера е единствено това, че едната е с GDDR5 RAM, а другата е с GDDR6. Да, но в повечето игри това оказва влияние.
по-бързата рам винаги оказва влияние в игрите. Да. Смисъл, говорим за VRAM. В случая RAM паметта при Ryzen оказва влияние, при Intel не толкова. Не, тук в случая говорим изцяло за да, видеорам. VRAM-та, не забравяйте, че това е нещо, на което всичките ви текстури се завеждат преди да бъдат рендърнати от графичното ядро. Така че колкото по-бързи са те, толкова по-бързо ви става обработката на текстурите, следователно толкова повече ви се качва FPS. Мисля, че добре го казах. Ами да. Да, като цяло, много грубо, но i5-9400F с 1660 или 1660 Super си е доста добра машинка. Така, третата тема, която сме се записали за тая вечер е Gaming Created Products. Какво ще рече гейминг за мишка, гейминг за видеокарта? Да, какво е това животно, когато кажат гейминг клавиатура, гейминг мишка, гейминг... Аз ще кажа, какво е един пълен хуй. Ама, пълен. Гейминг в случая е една такава думичка, която заребява, така се изразя, хората, които не разбират от хардуер, защото те искат да цъкат игри. Примерно, малкият Миленчо отива и иска да си се смял, малкият Миленчо отива и иска да цъка, примерно, Майнкрафт. И вижда, примерно, че на 2080 тя и пише гейминг видеокарта. А пък на и струва примерно 2800, а пък на друга 2080 тя и пише. Нали, копиш там Lightning, примерно, и не е гейминг видеокарта, но преностроя 400 лева по-малко заради охладителя. Да речем, защото няма RGB, няма такива неща. Естествено, че малкият Миленчо ще вземе гейминг видеокарта, защото нея пише гейминг, видиш ли, и с нея ще играе по-добре игри. Същото е като при слушалките. Е, това са... Това са между другото новите HyperX Quad Alpha. Това са първите гейминг слушалки, защото в канала сме тествали няколко гейминг слушалки, които са що годе читави. Бих казал, че се приближават доста до левела на Bare Dynamics, които ние ползваме в случая. Но разбира се, това са студийни слушалки. Така както и да е, гейминг в случая, дори за столове, защото този стол е пълен ташак, не го гледайте, че е DX Racer и че струва 500, не е пълен ташак е. Това е една така гимика, едва ли не, която се превърнала в паразитна дума за компаниите с цял маркетинг. Защото ако ти продаваш хардуер, какво се различава гейминг дъното от нормалното дъно? Нищо. Нищо, човек. Така че това е... Това е по-скоро едно наименование, което е насочено към хората, един вид към геймерите. Тоест, реално няма значение дали дъното ще се казва примерно гейминг или про или нещо такова. В случая важното, което е... Прекъснахме ли пак? Не. Окей. За случая... Ба, забрех смисълта. В случая важното е не, че се казва гейминг. Ами да, общо взето не е толкова важно наименованието, колкото тия фичърси, които един човек би искал. Дали ще иска да има повече SATA портове, дали ще иска да има повече USB портове, дали ще бъде с по-добри VRM-и. Дали ще бъде с охлаждане на VRM-ите и така нататък, дали има M2 слот или колко. И това са всъщност нещата, които би трябвало да гледате, когато избирате дъно. Не името, не до така степен RGB-то, колкото това, което то ви предлага и това, което вие наистина имате нужда да ползвате. Аз ще ти кажа, най-наблъсканото дъно, което съм виждал, най-мазното дъно, изцепеното, не беше гейминг, беше EVGA Classified Recorder, мисля, че му беше името, което имаше нещо от сорта на 10 до 12 SATA порта, имаше супер бифнати VRM, това беше дъното с най-тежките VRM на пазара тогава, имаше 7 PCI Express слота и NordBridge му беше активно. Така. Естествено Ubisoft се включва и OBS крашва, радвам се за което. Да, много благодарим на лаунчера на Ubisoft Uplay, който при включване крашва OBS и не прекъсва стрима. Супер. Да. Но все пак това е дъно, което е направено за поставяне на рекорди. Това е дъното, абсолютно, което това вие облицовате, за е да го залеете с да. Не е дъно, което е за масовия потребител. Да не говорим, че струва с $400 отгоре на това, което бихте платили за най-хай-енд дъното, което може да си купите в момента в България. Защото EVGA са екстра премиум, лимитирани са и докато си го докараш до тук, ще е много голям тъшак. Което го обезмисля. Така е. Но все пак има ентусиасти, които искат най-доброто, днес на най-доброто, това е. Ето да, Николай Митов, надписа гейминг качва автоматично 10 FPS. Не е вярно, RGB-то качва автоматично 10 FPS. RGB-то качва 15. Така е. Да.
Затова ли аз нямам RGB краш път? Имаш RGB клавиатура за 500 лева. Факт. За или против? Ай, сега продължаваме, кажи ли ти... Ето, продължаваме по темата за гейминг продуктите. Има ли смисъл да, са, да се плаща този голям премиум? Ти много добре знаеш, че аз не съм го платил. По принцип не бих го платил. Клавиатурата за 500 лева, аз се взех за 150, което беше 150 лева за механична клавиатура, не е много. Но като цяло момент, ти си я взел втора потреба. Говорим... Аз я взех внесена от щатите. Да. Говорим, има ли смисъл хората да инвестират такива големи суми в, в продукти с RGB, продукти, които са рейтнати като гейминг. И колко според теб е нормалната цена за една клавиатура? Тук ще отдава един много култов български лав. Кепа цена няма. Абсолютно съм съгласен. Така. Нормална цена за клавиатура до 200-250 лева макс таван. И то ако е нещо, което наистина ще ви върши работа. Примерно аз на тази клавиатура пиша всеки ден. Не съм програмист, но примерно като си обработвам снимки, като пиша просто във Facebook, като си пиша примерно графика. Добре, тая да клавиатура... споделиш все пак и каква е тая клавиатура, защото хората не могат да я видят. Клавиатурата е Corsair K95 Platinum. Може да видите ценичката, в момента около 450 до 500 лева се намира в българските магазини и сайтове. Но доста удобно е, има макро бутони, има медийни бутони, механично е с кафеви сучове, това на мен ми харесва. В смисъл по-мек, по-мекото докосва, на мен ми харесва. Кафевите сучове са по-меки от червените сучове, имайте го предвид, ако си купувате механична клавиатура. И не тракат толкова. Сините, сините са по-твърди. Сините са най-твърди и кликат най-много. В момента натискам копче на клавиатурата, най-вероятно не чувате за какво става въпрос. Ако беше сино, щяхте чувате, си едно си стръвам телефона на земята. Имаме едно... Оха, две въпроси. Аз сега ще си купувам PC, RX 500 да деца с Ryzen 5 3600 и си чуя дали ще мога да стримам, например, Red Dead на добри настройки. Честно да ти кажа, вместо RX 590 ти препоръчвам GTX 1660 Ti, която предполагам, че ще бъде на сходна цена, всъщност не знам откъде, зависи къде си гледал. Аз ще ти препоръчам още повече, защото ти не знам дали знаеш, не знам как се рекомендаш продуктите, но тази, в смисъл, как да кажа, 20-та генерация на NVIDIA, или RX и така нататък. И самата Тюринг мисля, че беше архитектура. Тюринг е архитектурата. Да. Поддържат новия NVA енкодер, който не товари картата по никакъв начин, защото е оптимизиран по такъв начин, че бандовида на стрима, вместо да минава през RAM-та ви, да трябва да се обработва от процесори, тогава се праща към чипа на видеокартата, минава през VRAM-а на видеокартата и директно се праща към чипа. Тоест, за стриминг една съвременна карта е по-добър избор, отколкото по-стара. Така е, а така, в случая има... този процесор е достатъчно да за стримане, защото виждаш, ние стримаме с... Абсолютно, да, 100 да. Еквивалент, който сега, е по-стар. Относно Red Dead Redemption 2, това е, може би, играта, която в момента е бенчмарка за, за всякакъв хардуер. Ами, бенчмарк е, ако тръгне. Ако тръгне, бенчмарк ако да, тръгне. Да, така е, защото това е една игра, която има доста сериозни изисквания, отделно има едни така леко кофти оптимизации. Да, факт е в момента, че Red Dead Redemption 2 върви по-добре на AMD карти, отколкото на NVIDIA. Но със сигурност NVIDIA няма да оставят кончето. Не, не, не. В реката. Що се отнася до стрим, най-добре и нова NVIDIA видеокарта или по-корав процесор. В случай ти дали ще стримваш с процесора или с видеокарта, ще трябва да разбереш сам, защото ще е доста сходно. Но с тази конфигурация говорим за нещо от порядъка на медиум към хай настройки. Да, и ще мога да си стримваш на примерно 4000 bandwidth макс, но ще поддържа 60 FPS на 720p, че ако го напъниш този процесор малко, може и на Full HD. Така, какво мислите за Corsair K70 Lux? Ти мисля, че искаш да си взимаш подобна клавиатура, а тя само, е по-малки обратна и тая. Да, аз реално взимах K55 по проста причина, че... Тя дах на добра цена. Ай сега! Не, да. Случаят, ако не се лъжа, K70 Lux е без нампад? Или не, K65 беше без нампад? 65 е без нампад, без... K70 е с, мисля, че е с нископрофилни клавиши. Да. Може, само секунда да погледна точно, че те... Но... На мен е лично Corsair клавиатурите са много една. Corsair клавиатурите за мен предлагат един премиум. Това е все едно... Смисъл, виж сега, Razer клавиатура е като да си вземеш Бабарец. И да си вземеш BMW, докато Corsair клавиатура е все едно да си вземаш Lamborghini, човек. Ами всъщност, така като гледам точно K70 реално е по-скъпта версия на K55. И е механична. Тя е механична. Да.
достатъчно добра клавиатура, механична е и все пак винаги що се отнася до клавиатури, мишки, слушалки, микрофони и така нататък, което ви харесва на вас. Специално за клавиатури и мишки, което ви е това удобно е, на вас, защото няма е как много, да ви кажа. Много строго индивидуално, зависи на кой ще бъде. На кой как ще му е удобно. С червени свичове, да, по принцип червените свичове са... Говорят ги най-добре за гейминг, мен нещо не ми харесват, не знам. По-скоро са средното ниво, т.е. тук при червените свичове имаме едно, един баланс между шум, между твърдост и така нататък. Т.е. не са прекалено меки, не са прекалено твърди, не са прекалено шумни, не са и безшумни, така че червения свич реално е златната среда. Така е. Snake Hardware, има ли си уебсайт? Вече отговорих на този въпрос, пак ще отговоря, естествено за хората, които сега са присъединили. Все още не, работим по въпроса, когато е готов ще бъде обявен на страницата и да, общо ето това, което може да кажем. Като, що се отнася до гейминг продуктите, това е една кимика, която вие избирате дали следвате или не. Според мен не получавате нищо друго, освен може би 5 градуса надолу и RGB. Добре, следващата тема, която сме се подготвили, това е PC Gaming vs. конзол гейминг. Ето тук веднага ще ти кажа Red Dead Redemption 2, че тя нямаше никакъв проблем да тръгне на конзола, докато аз седях и се бъхтих един час да пиша на саппорта, защото крашваше в лаунчър. Сега, тази тема колкото и да е дъвкана, тя винаги ще бъде актуална, обаче тук в момента има един друг много тънък момент. Конзолите, които в момента са актуални на пазара, те вече са към края на своя жизнен цикъл. Тоест, няма как да сравняваме, нали, една конзола, която е вече 7-8 годишна, нали, с едно дори mid-range PC, тъй като просто не е актуално. Фак. Какво крашна? Фейсбук. Но би трябвало още да сме лайв. Да, може би още сме лайв. Най-вероятно още сме лайв. То Фейсбук големи крашове, голямо нещо. Аман. Да. Малко е странно това сравнение между конзолите и PC-тата в момента, тъй като просто не са актуални. Може би когато излезат следващото поколение, което се чува, че ще е края на 2020-та, за PlayStation 5, евентуално, ако се случи и ако е това, което всъщност... ако е това всъщност, което си мисля, че предлага, защото... Ами не, говорим за DXR поддръжка, което е, ще има поддръжка на Ray Tracing, ще има доста сериозни SSD-та, които според това, което се чува, ще бъде... Ова, коста е! Ще бъдат на PCI Express Gen 4, т.е. новите конзоли се очертава да бъдат някакви доста сериозни машини. Така че темата PC срещу конзоли ще бъде още доста години актуална. Що се отнася до прайсинга на новите конзоли, това дали ще бъдат $600 реално или няма да бъдат, на българския пазар, каквато и да е цената за нашия прекрасен... Извинявам се за рязкото прекъсване, не беше нарочно. Всъщност съвсем случайно стана. Май волтажа на компютъра отиде малко повече отколко трябваше. Пуснате. Оа! Чай, че си еднак. Така. Живи сме, мърдаме. Да, след кратък токов удар. Отново сме тука. И отново можем да приказваме глупост. UPS вика трябва да пичуе. Ами да, по принцип трябва. UPS-а не е лошо решение. Продължаваме нормално. Надявам се... Да, да седнем и аз да... Да, надявам се те пичове отвънка, които копаят улицата, да спрат да прекъсват разни кабели. И да не влязат в нас по-важното. Оха, тук сега ще пускам зайчета в разбили поста. Да. И общо взето ще бъде по-окей. Работим, Дискорда ми откача. Иска си играем. Не искам си играя с Дискорда. Как са според вас най-добрите клавиатури и мишка за гейминг? Ами значи това общо взето го обсъдихме преди малко, като идеята каква е? Идеята е, няма че няма, да, няма такова нещо, защото това е строго индивидуално. Зависи какво предпочита самия човек, който ще ги ползва, какви свичове предпочита, ако иска нали, механична клавиатура. Каква мишка ще му бъде удобна? Значи, както аз, така и банката, лично ползваме на Corsair клавиатури, ползваме и на Logitech мишки, в случая
Logitech G502 Hero, което са супер добри мишки. Мисля, че мога и сега, мисля, че можем вече да се преместим. Да, да се прехвърля на другия стрим, защото на, на другия стрим. Това е отличния профил. Добре, прекъсваме този стрим, който е от телефона и продължаваме на стрима от компютъра. Всичко е точно, живи сме, не наубиха, не влязаха вкъщи този път. Следващия път се надяваме, че ми сърнат основите, мама им стара. Така. Така. Добре. Евала на нашата велика община, нашата велика държава, отеца да ги пази. Количка искаш ли? Ми да, мога да пия една количка. Що мога да пиеш една количка? Я покажи слушалките, виж колко са газарски. Е, ние го показахме вече. Гледах ти и ху. HyperX Cloud Alpha. Нещо, което ще да ми изкефи и да имаха и Bluetooth. Да, за тия пари. За 200 лева ще да е хубаво и Bluetooth. Нямат Bluetooth, но пък кабелите могат да се откачат и могат да се ползват. Да, с този кабел между другото мога да сляза додолу, през тераст. Горе до 3 метра, по-дълъг е от на Bayer Dynamics кабела. Това не го очаквах. Никога не би го очаквал. Не, между другото, за пореден път слушалките са доста яки, имат доста як звук. И като има цяло... Има предвид между другото, че ги слуша през засилвател. Да. Да, естествено, да. В случая ги плахме с усилвател и е доста, доста, доста качествен звук. Факт. Какво друго ще ме ползваме, защото файла ми май се кръпна. Ами, продължаваме импровизирано. Значи, последно говорихме за... За кого говорихме? Записа също конзоли. Да. Ако имате някакви въпроси, сега е момента да ги споделите. С радост ще ви отговориме. Смятаме да стриваме още доста време, ако има нужда. Така че единствено се молим да не ни прекъснат тока за пореден път. Ще е весело. Ще бъде, да, ще бъде много весело. В случай искаме да ви зададем въпрос с каква видеокарта ползвате вие. После аз ще ви кажа каква видеокарта ползвах аз, докато стримах последния път, което беше миналата седмица. Ами, аз мога да отговоря първи. Давай. В момента на личния си компютър аз ползвам GTX 1660 Ti в вариант на MSI Gaming X. Така, Мартин Терзиев. Пуснахте с i7-9700K и 2070 Super. Да, машината е налична. Можете да видите в албума на страницата. Има достатъчно снимки. Перформанс е уникален. Значи това реално е машина, която няма нещо, което да е затормози в момента. Било то на 1080p или на 1440p резолюция, дори на 4K смятам, че ще може съвсем спокойно да се играят поне на 90% от излезете до момента игри. Естествено, тук няма как да говорим за максимални настройки, тъй като при 4K дори RTX 2080 Ti се затормозя в момента. Да, много зависи от играта, но реално погледнато 4K е една резолюция, която още едва ли не е недостижима на максимални настройки, тъй като е доста demanding. Както знаете, пък и мониторите, които са 4K и са 4, смисъл говорим за IPS панели, които са над 60 Hz рефрешери, са доста скъпи, което предполагам не би било проблем на човек, който може да се позволи 2080 Ti, но все пак... Все пак говорим за видеокарта, да. Която е около 2500 лева. Много хард влизат тия нови продукти. Пък и 4K, реално, какво друго ще правите, освен да играете на 4K? И вие ще видите ли разликата от 4K? Защото аз лично я виждам, но в много малък аспект. Примерно, ако съм си пуснал антиалайзинга на Макс на Full HD и гледам 24-инчов монитор, и си пусна после 4K на максимална настройка на 24-инчов монитор, аз разлика не виждам. Не, определено при 24-инчов монитор няма как да видим някаква, кой знае каква разлика между... Айде, между 1080p и 4K ще видим, но между 2K и така наречената 2K, която е всъщност 2560 по 1440, да. Която според мен в момента е златната среда за резолюция, тъй като мониторите вече не са чак толкова скъпи, т.е. може да се закупи 2K монитор на цена от около 500 лева, примерно, пак много зависи. Бе, като цяло за момента 4K не е особено смислено. Ето Дейвид Тристовски, който също не вижда особено много смисъл. И... В случая можем само да кажем, че ако можете да си го позволите, супер, ако не можете да си го позволите, не се преснете и без това няма смисъл. Да, няма особено голям смисъл, между другото за момента от 4K. Когато говорим обаче за по-големи инчове, в смисъл говорим за нещо от сорта на 30... на 32, да. До 60 инча, там разлика има. Но 60 инча можете на телевизор, защото ако гледате 2 метра 60 инчов монитор, в смисъл гледате 60 инчов монитор от 2 метра разстояние,
Надали ще можете да хващате целият монитор, вие да си мърдате главата и ще ви е доста хард. Не виждам как ще имате competitive edge в игрите. И като цяло най-вероятно ще е телевизор, който ще се движи на 60 Hz. Добре, тук можем да зачекнем една друга тема, която често пъти не питат. Телевизор за монитор. Какво ти е мнението? Правил съм го, след това всяка вечер ми болеше главата, защото те са направени по различен начин. Резолюцията е хубаво, пак е същата, но цветовете са по различен начин и самия начин, по който, как да кажа, матрицата се рефрешва, не е направен за гледане отблизо и, близо и не е направен за пълна концентрация в самия монитор, така да го кажа. Също искам да сложа една вметка. Значи, когато видите телевизор, който се рекламира като 100 Hz, 120 Hz, 240 Hz и така нататък, има огромна разлика спрямо телевизор, който реално би поддържал тези херцове, и телевизор, който с така наречения True Motion, което се изцяло софтуерно ускоряване на картината. Тук не говорим за действителни херцове от порядъка на 240 и така нататък. Докато, когато говорим за монитор, там нещата са по съвсем различен начин. И абсолютно има много голяма разлика между монитор, който е на 144 или там 240 Hz и телевизор, който се продава и се рекламира като такъв. В повечето случаи телевизорите са 60 Hz. Така, мисля, че сега е време да ви покажа аз каква видеокарта ползвах. А то е тая антика. Може би сте чували, може би не сте чували. Може би някой от вас не са били родини. Не са били родини, да. Това е Ati Radeon, още Ati между другото. Тоест, да, в случая имаме Sapphire 7850. Не е Sapphire. Sapphire? MSI. Искаш да хванем вас? Да, в случая MSI. С ухладител на Sapphire. Тоест, да. Ще така как? Той това в случая е някакво твое извращение. Точно така. Да. Едно от многото. Което... Както и оно е там с пасивния радиатор, за което искам да използвам момента, в който мога да ви приканя да се абонирате за канала в YouTube на Ванката, Setup One. Там може да видите всякакви ревюта на нов хардуер, на стар хардуер. Всякакви извращения, всякакви гавер с хардуера, всякакви гавер с човешки живот и липса на безопасност за него. Абе, общо взето, ако ви се гледа как не искате да се убиете, докато изгубявате компютър, заповядайте. Като... Съответно ще ви помоля да не правите това, което аз правя, защото... Именно защото ти го правиш. Да, защото аз го правя. В смисъл, като казвам, не правете това. Не ползвайте вода от ВИК, за да си припомнявате това. Водобанши! Палец нагоре, Станислав Стоянов, хиро. Ева, браво. Аз си Ati Radeon 4830. Еми, братле, когато ти кажа? Ева, ти си легенда. Значи да, аз когато се спомням, когато се закупих първия личен компютър, това беше преди колко? 15 години? Нещо такова, може би. Примерно. Първата ми, така да кажа, сериозна геймърска видеокарта беше Ati Radeon 2600 Pro. HD 2600 Pro. Това беше на времето голямата работа. Голямата работа. Да. Е, виж. Николай Митров, Sapphire 7770, много време ми служиш. Знаеш какво съм типал? Да. Еми естествено, че ще служи. Тя е много хубава карта. И още мога, и още между другото мога пота някой. Тъй като реално в основата си тази карта е пра дялото на RX 580. Може да се каже, всъщност аз доколкото знам е горе-долу F9-290. Горе-долу. Да. А всъщност на мен е минавал през ръцете в процесорната. А ако сещаш 7990. Което с две такива карти, остай че струваха мега много пари, се ръндваше клада SLI с две платки, на които има по два чипа, се охлаждаха мега гнусно. Виждал ли си водно охлаждане за такава карта? Човек, това нещо е една алуминиева плочка с две издатини, в които издатини имате микрофуги, през които водата преминава. Беше много, как да кажа, интересно за гледане, тъй като това беше направено по такъв начин, че не можеш да затвориш кутията, ако го сложиш. Защото тръбите излизаха направо. Много беше странно. Между другото, което ме навежда на един доста често задаван въпрос. Секунда, имам един въпрос от Рене, който между другото аз лично познавам. Здрасти, Сашо. Кой има дело? Да. 77. DT77 Pro, 80 омови са, не са 250 омови, защото ме беше страх, че няма мога да ги подкарам. Сега може би малко съжалявам.
А, може би. Та казваше нещо за водните охлаждания, не ще да кажеш? Да, исках да зачекнем една друга тема, която доста често получаваме запитвания. Въздушно срещу водно охлаждане. Не една тема, която на тебе ти е доста любима. Е много ясно, защото аз съм по едно време имах повече охлаждания вкъщи, отколкото цветя. Да. Заслужава ли се според теб? Значи, в случая питам лично твое мнение, въпреки че аз знам, че ти си един огромен фен на водните охлаждане. Заслужава ли си хората да инвестират в водно охлаждане или могат преспокойно да минат с въздушно охлаждане? И кога? Има няколко ситуации, в които аз предпочитам водно. Първо, ако охлаждате процесор, който грее супер много и не искате да имате такъв радиатор, от който не може да се затворите кутията. Втория вариант, в който може да искате водно, е за дизайн. Нищо повече. Въздушното охлаждане, освен че в някои ситуации е по-тихо, защото имате вентилатор и нямате помпа, и че не изисква толкова много, освен да имате достатъчно място, за да се затворите капака на кутията. Сега забелязах, че сме писали гожорен за хардуер. Значи... брат, редактирай бе. Да, малко. Няма никакво значение. Сега хората, това, че говорим, както да е, може да си продължиш мисълта. Гожорен, какво правим? Гожорен, няма значение. Добре, не разбрах как, но добре. Че водното главно е за дизайн, докато въздушното е по-ефективно спрямо... Как да кажа? Спрямо това, което инвестирате, защото най-скъпото въздушно охлаждане в случая... Чакай, че майка писа. Браво, мерси. Най-скъпото въздушно охлаждане в случая, мисля, че беше на ноктовата, което беше около 200 лева. Нали така? Най-голямото въздушно охлаждане, което може да си купиш. Говорим за NH15S. Да, точно така. Да, което между другото евала на Ноктова, че изкараха Кромакс версия, която е изцяло в черно. Човек. И Дейвид Ристовски е с нея. Той е огромен фен на Ноктова. Надявам се, че си доволен. Записал, друго не мога да ти кажа. Стига, бе. Маха. Те, вече няма да ме прекъсват. Така. Че водното охлаждане спрямо въздушното, както казах, е главно газаря. Вече ако не искате да поставяте някакви рекорди, ако нямате примерно процесор, който е 300 вата и не можете да го ходите с въздушно, слагате водно, но инвестирате в пъти повече пари, отколкото бихте инвестирали някога във въздушно охлаждане, тъй като колко струва един затворен луп, който е къстъм, който охлажда процесора, който охлажда видео. Това ще да бъде следващия ми въпрос към тебе в случая. All-in-one liquid cooler срещу custom loop. За или против? Аз съм твърдо за всякакви експерименти с хардуера, но не мога да ви го препоръчам на вас, защото после някой ще ми цъфне вратата и ще ми каже, брат, ти ми каза да си спържа хардуера, аз го изпържах. Винаги съм казвал това, което правя аз. Тези експерименти, както има несолихте в първото видео, което бях направил, защото ползвах много ташак части за high-end процесор, който то беше outdated. Видео, да, то беше пълен ташак, беше ябавка с хардуера. Но пак ви казвам, това е моя хардуер, аз рискувам, не вие. Аз го правя, за да не го правите вие. В случая аз съм за къстъм водно, защото изглежда супер доп. Въпреки че струва мега много пари, доказвам, че е най-ефективният начин да си охладиш частите. Независимо дали говорим за видеокарта или процесор. Така, случая... най-големият плюс над водното, над въздушното охлаждане, което аз мога да се сетя, че ако се вземе примерно вариант с... 120 мм или 240 мм радиатор, той буквално може да влезе във всяка една кутия. Тоест, тук го нямаме това ограничение от големия въздушен кулер, който съответно би могъл да не се побира в кутията и така нататък. Но въздушното охлаждане според мен се остава по-надежно, тъй като реално какво има да му се разбере? Имаме реално един вентилатор, който лесно може да се смине. Прикъснам водното, ай сега при IEO, тъй като се скапят, скапат. Да, но при къстъм лупа винаги имате фактор поддръжка. Който не е сваляш го и го издухваш. Трябва да сменяш течност. Трябва да се занимаваш, ако всъщност си сгафил, защото там има и го фактора гаф, в който ползваш различни метали, задръствате се блока и си едни 200 лена назад. Има го фактора, че трябва да сменяш през време вода. Трябва да се грижиш, ако си го отцветил, трябва да измиваш всичко наново. Абе, занимавка е много голяма, но пък перформанса, който вадиш, както казах, това е за... Примерно, ако ще си държиш процесора клокнат нон-стоп на максимум и ти трябва нещо, което да му държи стабилна температура, окей. Тогава водно, несъмнено, защото
Нали? Тоест, за случая можем да направим едно заключение, че ако сте ентусиасти, които искат да поставят някакви оверклокърски рекорди и така нататък, то къстъм лупа си е просто задължителен. Да, ако не ви се занимава с течен нитроген. Да. Защото тогава става опасно и падат пръсти. Другия вариант, който също хората биха предпочели, ако искат да не се занимават с течности, с отделни фитинги, радиатори, тръби и така нататък, другия вариант, който може да се ползва, естествено, all-in-one liquid охлаждане. Но дори ефтино въздушно охлаждане ще бъде напълно, напълно достатъчно. И като говоря за ефтино въздушно охлаждане, искам да кажа примерно нещо от порядъка на Cooler Master Evo 2012, Arctic Freezer Esport 34, който е страхотен. Ей, тия фризери, много хора ги хвалят. Той е страхотен кулър. Те своя никога не съм виждал, между другото нито пък редил. Окей, можем да осигурим едно за тест. Супер. Значи, лично ние сме поставили в няколко от нашите билдове такива, такива кулери. И всъщност това са ни страхотни кулери на една супер приятна цена от около между 70 и 80 лева. Може и така да е. От Arctic аз лично ползвам термопаста, защото е най-ценово ефикасна. Даже тук имам е така доброто винаги на термопаста. MX4, естествено. Да. Нещо, което съм ползвал също са е тия вентилатори, защото са сравнително ефтини. И вършат работа, но като се скапят, а те се скапват за около година. Между другото съм ползвал в стар билд Arctic F14 такива вентилатори и издържаха повече от 3 години без абсолютно никакви проблеми. Не знам човек, моите се скапват. Всичките, сменил съм сигурно 5 такива вентилатора, затова ми е такова. Палци горе, Исмаил. Исмаилката държи на Arctic. Ами да, именно в неговия билд, който правихме, може би преди около месец, месец и половина, ако не се лъжа. Да, там също използвахме, значи той беше с Ryzen 5 3600 процесор и преспокойно се охлажда Arctic Esport 34, преспокойно се охлажда този процесор. Сложихме му RTX 2070 на MSI, която е една брутална карта наистина и се получи доста хубав билд. Е, сега като каза Ryzen, пак се следих за много въпросите, които ми задават. Защо не мога да клокна Ryzen, ама аз искам да взема 360 мм водно за Ryzen. И аз като му казвам, ама някакъв човек, ти тоя Ryzen не мога да клокна, защото той си е фабрично наклокан до почти до абсолютния максимум. Да. Пак той не грее и не знам кой искаш да му слагаш, защо искаш да го правиш, ако не е за дизайн, защо ще хвърляш ни 300 лева, мамо стара. И за какво ти още да го клокваш, при положение, че играеш Minecraft, маняк. Николай Митров, правили сте къста машини с водопади, кукли, коледни охи, терминатори, ренесансови картини, примерно, вградени в кутията. Ами, като цяло правили сме доста извращения. Аз най-вече съм направил всякакви гадости. Най-вече банката. Мисля, че видя екрана в кутията. Сега имам идея да напъхам секс кукла в кутията, от тя малките обаче. Всъщност най-често, което хората слагат в компютрите си. Сега, първото, което аз бих искал да кажа, че не препоръчвам да се слагат разни неща вътре в кутията. Падат месеца, факт. Да, абсолютно крият дребни рискове. Сега не говорим за някое фънко. Нали, естествено, ако стоиш едно фънко, примерно на видеокарта, което е леко, не е чак такъв проблем. Но да не забравяме, че повечето съвременни карти са достатъчно тежки. Оказват сериозен натиск на PCI Express слота и всяко едно нещо, което сложите отгоре допълнително върху тази видеокарта, може да доведе до по-сериозни проблеми. Така че не е желателно. Да, естествено някои кутии, всъщност повечето съвременни кутии имат шраудове, които покриват нали, захранването. Говоря за нормални кутии, да, но в ценовия сегмент около 150 лева все пак. Така че да, там няма никакъв проблем. Но така или иначе, това е нещо, което няма да ви даде абсолютно никакъв бенефит, освен визия. Тоест, аз лично бих се сложил фънкото върху кутията, а не в нея. Пробвал съм всякакви работи и пъхал съм всякакви неща вътре. Да ти кажа, има в момента има много яки RGB държачи за видеокарти, в смисъл такива да подпират. Ryzer или как им викат. Абсолютно, да. Да, ако сложите едно такова, оставете, че RGB ще изглежда яко, ще имате достатъчно съпорт на видеокарта, че да сложите и фигурка вътре. Абсолютно. В този случай да. Иначе аз фигурка, аз която ще влезе вътре, сложил, не е толкова тежка човек. Аз съм се сложил саксира върху компютъра. С оговорката, че е изкуствено и няма нужда от поливане. Мале, жената, ако знае, тогава не съм ми поливал цветята, брат. Върх ти утли си. Това не е ново. Аз малко си кръкрадах между другото. Не е много хубаво, да. Не е много хубаво. Поливайте с цветята, защото жената ще баби. Да. Не, моята, вашата.
да се знае. Точно, но е интересно, ако твоята жена трябва да бие хората. Да. Факт. Така. Ето нещо, което аз не бих си сложил в кутията между другото, защото това тежи. Това е Collector's Edition на Spider-Man, който тежестта му пада в основата, в момента, в който го пусна на видеокартата, понеже един Red Devil, който така или не, че тежи мега много, пусна ли го на видеокартата, ще хлюмне тотално. Да не говорим, че май няма влезе в кутията. Накратко казано, не е желателно да се слагате разни излишни неща вътре в кутията. Добре, мога да зачекна една друга доста дискутирана тема през последните месеци, години, седмици и така нататък. За или против RGB? Виждаш много, ли, много... единственото, което свети вътре е SSD-то и тоя... Много, линия, много актуална тема според мен е това нещо. Въпреки, че с оговорката, че това е строго индивидуално. Може би тук е момента да вмъкна, че когато кажем RGB, нямаме задължително предвид Rainbow ефекта, който всеки знае, някои харесват, някои мразят. Дейвид Ръстовски знаем, че мразиш RGB. Това, че даден продукт е RGB и е пуснат, показан в Rainbow ефект, не означава, че той може да свети само това. Предполагахме, че това е една информация, която абсолютно всеки един човек знае, но очевидно не е. И, факт, да не ми задават страшно глупо въпроси. Абсолютно. Значи това, че RGB не означава, че може да свети само в Rainbow, т.е. може да свети в статични светове и така нататък. Не, RGB не е задължително, естествено. Реално няма абсолютно никакъв бенефит върху перформанса, колкото и странно да звучи да се налага да го казвам, но и това са опитали. Да, Станислав също е против RGB-то. Да, нещо, което аз харесвам на RGB, се обиждате тази мишка как е. В момента свети на Rainbow, защото клавиатурата и пада светят на Rainbow. Е... в момента, в който кликна, тя става бяла, като кликна пак става лилава. Лилавото на мен е един от любимите цветове, който ползвам за втори цвят в конфигурации и за мен изглежда достатъчно добре, че да мога да го оставя да седи така. Та, от това нещо ще ви кажа, че за мен RGB... Християн Жечев, получите се. Дига 200 плюс коня. Абсолютно, минимум. Да, и 5 магавета плюс това. Да, и колата от нафта става бензин. Ох. Чакай, бензин е много скъпи да става на газ. На газ става? Окей, на газ. Иска да кажа, че аз съм фен на възможността във всеки един момент да си променя off цвята. Примерно сега, ако имам... ако цялата ми конфигурация е черна, имам RGB елементи, в момента, в който приема ми обръзне да ми свети бяло, ще го мога да променя да ми свети синьо, червено, лилаво и така нататък. Фен съм на възможността във всеки един момент аз да имам контрол върху това какъв цвят ми свети конфигурацията. Докато, примерно е така Rainbow ефекта, според мен е ебате педалската работа. Не, но... да не забравяме, че клавиатурата ти в момента на Rainbow ефекта. Факт, защото съм си загубил профила само с лилавото. Да. Но както и да. Да речем, не, е така, е интересното в цялата ситуация е, че RGB-то някак се разделя хората на Pepsi и Coca-Cola, на Левски и ЦСКА, на още не знам какво е. Смисъл такъв, че аз в един момент имаме, да. Имаме нали, хора, които буквално са влюбени в RGB, в следващия момент имаме хора, които буквално го мразят и биха го... Еми човек, това е AMD, Intel, да, някак си отново имаме нещо, което разделя хората. В крайна сметка има го и момента, че човек не би трябвало да гледа чак толкова много това. Според мен. Е, сега ще ти кажа друго, което. Защото може да се дизайн. Изключва. Тоест аз не бих направил компромис с компонент. Но ще ти кажа друго, което се отнася до точно до RGB-то и свързвам с дизайна. Ванкто, типично всичките го знаете. Тос маняк, а? Кой той? Да, той познал ли, той мене знае ли, мач аз да го знам. Да. Как си да е? Та, в случая, Тос маняк не си взе Аорос дъно, само единствено, защото чайката му светила в оранжево, видиш ли. Което е абсолютно глупаво, защото. Винаги е най-доброто перформанс, брат. Перформанс спрямо цената, това се гледа. Ма него не го кефиш чайката, брат. Реално пак да кажем, че всяко едно RGB може да се изключва, може да се сменя и така нататък. Тоест, ако сте решили да си закупите някакъв добър компонент, но мразите RGB, това не означава, че трябва да направите компромиса да купите нещо друго. RGB-то се изключва. Няма абсолютно никакъв проблем. Значи тук някъде аз имах една папка с въпроси, които са ми задавали под видеа. Николай Митров, сега е сезона да напъхаме по едни коледни лампички в кутията. Това ще е хубаво. Така. Да, въпрос от Иво Бос БГ под някои от моите видеа, в случай да аз си ги записвам, защото ми е трудно да ги следа. Кой кога ми пише, за какво ми пише. AMD или Intel е по-добре за по-голямо натоварване?
Какво означава по-голямо на това? Ми аз представям, брат, как ти или влак. В смисъл не знам. Честикам. Аз съм потресен какви въпроси ми се задават, човек. По-голямо натоварване. За Minecraft заслужава ли да си взема 1080? Трябва ли да си взема 3 кВт за хранене, за да мога да ползвам i7? Аз в едно видео казах, маняк, ако искаш да си взимиш шибана електроцентрала, какво ще буташ толкова? Ето една друга тема, която можем да продължим да импровизираме. Да, тъй като имахме си отворен текстов документ с написани темички, които щяхме да разискваме. Но заедно с тока и той се изключи. Да, благодаря на токовите удари, малко и той се изключи. Другата... Какво? Лепи чайката със светно тиксо и е готов. Окей. Другата интересна тема, не, за която... Ще му го предложа. Която можем да дискутираме. Има ли смисъл от бронз, силвър, голд захранвания? Има ли смисъл от огромни захранвания от порядъка на 1200-1300? Ето знаем, че Superflower предлагат захранвания, които са и от 1600 вата. Които са, между другото, с две ръце препоръчваме Superflower като марка. Да, между другото, ево, аз съм изненадан от перформанса, който варят. И съм ползвал почти всяко едно от моето захранване било на EVGA, което се правят от Superflower. И съм мега доволен от тях, с изключение на това, че са мега големи и трудно ги напъхвам в кутиите, които имам. Но, вижте сега, аз съм ползвал 1 кВт захранване и ще ти кажа защо. Защото си купил това за без пари. Освен това, аз рънвах SLI с 1080 яйки. Процесора, който гледаш в момента дърпа 280 Вт. Intel. Intel, човек! Заеби, че Xeon. 280 Вт процесор. Това в момента се охлажда от 360 мм I.O. на фрактал. В момента нямам две карти в системата, имам една и тя е AMD. Но все пак, когато имате много карти, всяка сметнеш примерно 1080 яйката дърпа около 240 Вт под Max Load. Аз тогава рънвах 3 монитора в iFinity, нали, на Nvidia не се казва iFinity, но да. Разбрам ако исках да ти кажа. И стримвах, и процесора беше на клока мега много и беше на фиксиран волтаж. Overall ми дърпаше около 800 Вт от стената. Найс. Nice. Много яко. Така, тук е момента да вметнем обаче, че говорим за някакви единични случаи. Тоест на съвременния геймер, който им се всъщност... който се интересува от това да си подкара Fortnite и така нататък игри. Захранване от порядъка на 550 до 650 вата са абсолютно достатъчни. Тоест, няма нужда при положение, че примерно сте си закупили една конфигурация с i5 9400 и GTX 1660 Ti, да кажем. Няма абсолютно никакъв смисъл да инвестирате в захранване, което е 750-850 нагоре ватове. Просто това е напълно излишно. Това е изхвърляне, да. И както казахме, размера на захранването не компенсира за... за други неща. не, значи като цяло... каква е идеята на хората? Идеята на хората е... Сега, моят компютър примерно ще дърпа 400 вата, аз ще се сложа 800 вата, нали да е двойно, и с идеята за бъдещ апгрейд. Значи, с идеята в бъдеще да сложа още един компютър към това захранване. Да, значи това е нещо, което е напълно излишно. Съвременните процесори дърпат до 100 вата и то при пълен товар. Говоря най-масовите. Кажи 9900 като са на колко на 5 ГГц колко да... 9900 като са на колко на 5 ГГц от 300 вата. Ташак е, а? И е изключително, Intel, изключително трудно да бъде охладен. Но да не забравяме, че въпреки огромния успех и изключително добрите процесори, които AMD пуснаха последно време, 9900K си остава най-добрия геймърски процесор. Да, разликата може да бъде 5-10 FPS в игрите, но е факт, че той си остава най-добрия геймърски процесор. Но в случая тук не става въпрос за това кой е peasant и кой е rich boy. Не, защото много интелски маняци познавам, които казват, ти защото нямаш пари си взимаш AMD. Не, защото имам мозък си взимам AMD маняк. Така че такива снобарски изпълнения от сорта на аз имам 9100K и съм голям газар. Не, маняк, ти си просто един убит комплексиран педерас, който няма пишки лек. В смисъл, това са пълни глупости. Да, добре, най-добре е за гейминг, ама... Има и преди, че може да нагледате малки деца. Все пак... 8 часа мина. 8:30, да. Така, 8 часа мина. Слънчо мина отдавна. Не ме бърка, че ме гледат малко лица, човек.
Абсолютно да. На мен, вижте, на мен е шефа, Бат Колю, ми е казал, псувай, дери, който искаш прави, не ми пуха, монетизацията не ми играе, защото съм с адулт, нали, рейтинг, все та. Дали, но в момента не сме в сета плана, сме в PC Built and Snake Hardware. Факт, добре, няма повече да псувам, но все пак, ако си, тук не става въпрос кой има първи и кой няма, защото най-скъпите процесори в момента са на AMD. Потребителски говорим. Говорим за третата генерация. От Станислав Стоянов Херо, от Intel трябва да започнат да подаряват към процесорите и пожарно гасител. Това да. Мисля, че Samsung трябваше го направят много давно. С Note 10. Да, с Note 10. Бъх ужас. Айцко злоди за хранене ще подкава ли G40 брута. Векът каза това процесор G4400. Гледахте ли? Е, то пък още не съм качу. Георги Тодоров, 9900K пълен прът. Между другото, много интересно е, че точно това лав пълен прът използваме много в работна атмосфера, но не, 9900K не е пълен прът. Това е, наистина, както казахме, може би най-добрият процесор за гейминг. Дали се заслужава... Тая котка е побъркана. Дали се заслужава парите, много зависи от хората, които биха искали да си го закупят. И по-скоро дали е фенбой въпрос на човек на AMD или на Intel. Да. Тъй като... AMD имат кога да предложат за същата цена, което ще е по-добро в много класации, освен гейминг. Другото, което е много зависи с каква видеокарта ще бъде комбиниран този процесор. Защото сега, ако ползвате нещо различно от RTX 2080, 2080 Ti и така нататък, или дори 2080 Super, реално този процесор не ви е нужен. Факт. Какво ще ползваш, че да може да го изпънеш на макс? Ами, в момента не, има ли нещо, би, което може да изпънеш на макс? Може би единственият вариант, в който ти би могъл да го изпънеш на макс този процесор. А било то дори Ryzen 7 3700X. Не знам, може би трябва да играеш на 720p резолюция при минимални настройки и да бухаш около 1000 кадра в секундата, което пък няма абсолютно никакъв смисъл. Да. Но, представете си, че като имате два монитора на 240 Hz, ние нямате 480 Hz монитор. Също въпрос, който са ми задавали. Исмаил също не би заложил вече на Intel. Сега, аз в една от геймърските групи наскоро във Facebook го казах. Значи, какво означава дали ще заложиш на Intel или на AMD? По-скоро в случая ние гледаме коя от компаниите предлага по-изгоден и по-добър продукт. Най-добрият продукт на пазара не е този, който е най-силен, не е този, който е най-скъп и така нататък. Това както са така наречените... Както казваме по-рано, Price Performance или Real Value. Абсолютно, значи това са така наречените Halo продукти. Тоест, когато ти знаеш, че да кажем Core i9, да, Intel i9-9900K е най-добрият геймърски продукт, процесор, ти автоматично нали, започваш с нагласата, че Intel правят най-добрите процесори. Intelските процесори са супер, AMD процесорите също са супер. Просто в момента това, което се предлага на пазара от страна на AMD... В случая пак спрямо... отиваме много към маркетинга и гимиките, да, защото това най-добър като е много перформанс, което може да бъде закупено, за момента това е AMD. Факт. Утре може да е Intel. Това не означава... Значи, много от хората, които примерно да бяха върли фенове на Intel, в един момент просто казаха, Intel вече са бокуци, не стават, щом AMD-то ги настигна и ги изпревари и така нататък минаха на AMD. Същите тези хора, ако утре Intel изкарат по-добри процесори от AMD, ще кажат, те AMD са, те си бяха бокуци, малко дръпнаха, после пак станаха бокуци. Така че не трябва да гледаме до така степен кой е производител на даден процесор, а тези неща могат само да ни радват, защото когато има конкуренция, когато има бенефитваме ние. Точно, когато има съревнование между компаниите, тогава виждаме прогреса. Тогава виждаме нововъведенията, тогава виждаме един спад в цените, който реално е полезен за всички нас като потребители. Аз мога ти дам груб пример със себе си, дето казвах, че никога няма да си взема 2080 Ti. В случая много го обмислям, защото е на много добра оферта. Смисъл няма как 1080 Ti да ми струва примерно 800 лева, 2080 Ti да ми струва 1300 лева и да взема 1080 Ti. Сега, тук получаваме тук обаче, един марджин. Тук ти намесваш пазара втора потреба, който е прекалено цветен, прекалено шарен, прекалено нередовен и така нататък. А ако говорим от гледна точка на нови продукти, които примерно и ние в PC Built and Snake Hardware предлагаме, които хората, може би около 90% от тях се интересуват от цяло нови машини, тъй като все пак втората потреба не е за всеки.
Тоест не всеки има доверие в части втора. Факт, че е много несигурен пазар. Абсолютно не е сигурен пазар. Така че това не може да бъде едно правилно сравнение, защото в случая говорим пак, че 2080 е една карта, която е около 2500 лева и има много, много голяма дупка в този ценови клас. Тоест, тук в случая не е като да имаме GTX 1660, 1660 Super, 1660 Ti, 2060, които са в граница от през 20% перформанс и през 50 до 100 лева разлика. Тук говорим вече от 2080 Super до 2080 Ti, тук вече имаме огромен скок в цената, т.е. имаме около 1000 лева разлика. Това е един сегмент, който не е запълнен. Така че няма някакси не е много удачно сравнението. От друга страна, всъщност от страна на AMD реално ние нямаме пряка конкуренция на ентусиаст нивото на Nvidia. Това е факт, но те от доста време не са имали висок клас видеокарти. Сега напънаха много процесорите. В момента високия клас процесори е на AMD, не е Intel. За мен, защото това е нещо, което направих с 10-та генерация, беше абсолютно мълна постъпка. Мисля, че достатъчно хора ги нахраниха и хора, които са на светлини години по-големи от нас. И мисля, че са си взели пулка и че и разбраха, че това монопол, който налагаха и че толкова се биеха в гръбите с това, че притежават най-добрите продукти и че някаква конкуренция, накрая ми излезе през носа. Ами не, ето в случая аз мога да кажа едно, ако не бяха AMD с Ryzen, все още щяхме да се бутаме на 4 ядрени процесори. Да. Нали, сега повече ядра не означава задължително по-добре, не означава задължително повече перформанс, но е факт, че това е едно развитие в правилната посока. Тоест имаме някакви иновации, някакви нововведения и така нататък. Относно видеокартата, ето виждаме, че примерно RX 5700 и 5700 XT на AMD също са позиционирани супер добре на пазара. Тоест, те са на цени от порядъка, говорим за България все пак, от порядъка на между 700 и 1000 лева, според зависимост от модификацията, според зависимост от модела. И като производителност, реално 5700 XT си на ниво на RTX 2070, което си супер адекватни карти. Което си е доста по-добре. Добре сега, като каза за България, ай обясни на хората, защото мен постоянно ми задава въпроси. Това процесор от щатите струва толкова пари, защото тук струва толкова много пари, нашите компании са ебати алчните и така нататък. Защо всъщност се получава този големия гап, че тук процесор, който струва 150 долара, струва 450 лева? Ами така, значи тук вече идват моментите с транспортни разходи, с ДДС, с търговски надценки и така нататък. Другото, което е това, че даден компонент е с MSRP, да кажем 200 долара, това не означава, че той се продава масово на тази цена. Тоест това е цената, която е обявена от производител на този компонент. Но дори в Америка е трудно да се намери който и да е компонент на MSRP. Така че има вече тук други разлики, които играят. Сега много хора, нали, си казват, абе да, добре, окей, ти какви транспортни разходи имаш, тебе ти го носи доставчик и така нататък. Да, обаче този доставчик го взима от представител го взима от производството и реално докато стигне този компонент до крайния потребител, той преминава през няколко положения, през няколко звена, купача, да, през няколко звена. Които всичките искат пари. Абсолютно да, напълно нормално е. Ние в PC Build с NeHard се опитваме доколкото е възможно да държим ниски цени. Сега не мога да кажа дали държим най-ниските или не, тъй като реално няма магазин в България и където и да е, който да може с ръка на сърцето да каже, нашите цени са най-ниски. Естествено, всяки различните компоненти се пазарят от различни доставчици и имат различни цени, но доколкото е възможно, се тръгнем да го направим. Мисля, че намерих RX 590 за 360 лева, 370 лева, чисто ново и мисля, че се заслужава. За тази цена определено се заслужава, да. Ама дали е чисто ново, защото някой от OLX ако пише, че е чисто нова, много вероятно да не е чисто нова. Ако е чисто нова се заслужава определено, но ако говорим за OLX, там вече е малко. За ползване чисто нова, значи, не е много. За да се сигурен, че е чисто нова, трябва кутията да са с силофан. И гаранцията да почва от момента, в който ти дадеш парите. Еми не, сега за гаранцията реално е малко относително по простата причина, че ако ти примерно си закупиш някакъв компонент и си го оставиш чисто нов, т.е. не разопакован, тя гаранцията си му върви от момента, в който ти си го закупил, така или иначе. Да, той технически не е чисто нов по простата причина, че е закупен, но ако сметнем реално
той се чисто нов, защото е в нейлон. Тоест, това е единственото положение. Реално един продукт е чисто нов тогава, когато излезе от завода. Факт. От там нататък той не е точно чисто нов. Нали, те дори колите, които са пускани от завода, са тествани на 7 км. Нали така? Абсолютно. Всяка една кола, която си купиш, дори да е от магазина, тя има 7 км пробег. Тестово, дали ще сгъне. Е, да, там вече. Факт. Видеокартите да. също се тестват. Абсолютно, факт е. Така че баш чисто нова, ако си вземеш баш чисто нова от завода, отиш на оня, де трябва да тестваме, да вземеш от ръцете. Не, то това вече спадава в някакви такива доста странични. Но да, 360-370 лева за RX 590, която, както казваш, дали е нова, определено се заслужава. Много хора между другото ми задават въпроса eBay. За или против eBay? Или аз да говоря в това въпрос? Говори аз, какво да кажа? eBay е едно много, как да кажа, то не е цигански пазар, защото там те убиват без да разбереш. Ще го кажем така, eBay е международния OLX. Да, но е доста по, как да кажа, там имаш една сигурност, ако ползваш PayPal, че ще ти върнат парите независимо какво. В смисъл, ако те измамят, може да си поискаш първите, плащаш компонентите и вече PayPal се занимават. Разбира се, плащаш един премиум на цената и много неща в eBay са по-скъпи, отколкото в нашия OLX. Но аз лично от eBay имам няколко фигурки, тая фигурка тук е от eBay, дъното, което ползваме от eBay. Абе, имам доста неща, които са купувани от eBay, за щастие никой не ме е мамил още. Но, как да кажа, отново един голям гембъл. Ако оцелите кюрват, оцелите го, ако не, може да се запалите много тежко. Риски. Като всичко останало. Каква брада? Нещо може би сме изтървали в коментарите. Винаги много си едно брада, what the fuck? Добре, не те удържаха високо цене, продължава да се държат високо цене. Може би за RX 590 от горния коментар. Ами виж, руска, руска да, може би брадва, да, така става, да. Ами да, малко си е руска рулетка действително, но все пак за това вече всеки човек може да се прецени дали иска да се закупи нови компоненти или дали иска да рискува с втора ръка или нови и така нататък. Аз лично като човек, който пазарува много и втора ръка и нови, си имам един изградени правила. На старо никога не бих си взел охлаждане, хард диск и за процесор на AMD още много се чуда, въпреки че имам право да го тествам. Купувал съм процесори да на втора ръка, доста често за хранване също съм купувал. За eBay става въпрос, че руска рулетка. Ами да, така. Добре. Така, добре, щом в някой магазин се спекулира, това ме звучи нещо като сектантска организация, аз не искам да участвам, а достатъчно такива съм участвал вече. Ами не, сега не можем... Не можем да коментираме, нали, на другите магазини промоциите или намаления, какво се случва и така нататък. Ние не сме запознати. Ако някой не се обади и ни каже, да, това ще го правим, не го правите при вас, примерно. Да. Макар че не сме картел, няма как да... Добре, защо всички си мислят, че картел означава нещо криминално? Това не е нещо криминално на човек. Чакай, добре, нека да продължим по-нататък. Станислав Стоянов Херо. Поръчал съм процесор. AliExpress поръчвал ли някой от хард... Да. Поръчвал си процесор. Да, поръчвал съм процесор и имам едно дъно от AliExpress, което пак е за X57 сок, като тия китайските, де са направени от рефърбришт материали. Аз лично не препоръчвам. Тия дъна си ги взимаш колкото да подкараш процесора. Не можеш да клокваш, не можеш да пипаш ядра, не можеш да пипаш волтажи и има си един лист от съпортвани процесори, защото тия китайци си пишат биосите как си искат. Да не говорим, че си с чип на AMD, сувалка от NASA, резистори от... И турбо на локомотив. Да. Така че AliExpress е малко по... От AliExpress бих си поръчал лампички. Примерно. Аз от AliExpress си поръчвам zip ties. В смисъл... Да, между другото, с много по-ефтино на 1000 бройки бяха 4 долара или нещо такова. Около 7-8 лева. 7-8 лева. Много добре, 1000 бройки. За това, когато билдваме в момента, слагаме огромно количество смиски опашки. Да, защото може да си го позволят. Абсолютно. Не е като да взимат от практика, в мая оставя една турбичка 100 бройки, 6 лева. Ти е лот на себе, човек. Да, така че... става доста подреденечко, така с zip ties отзади, е доста добре. Така, мисля, че с това съм го обяснявал виждал, но какво всъщност означават сертификатите на захранванията, защото много хора ме питат и не мисля, че го обясних много правилно. В смисъл, що...
Дейвид Ръстовски, да, малко печи в стаята, светло е и сме с кофти прически. Аз особено, даже ще спаля да покажа колко ми е яка прическата. Съм като брат, много ми е готина прическата, честно ти казвам. Те не дей сваля, че ще ме опретеш. Така, Николай Митров имаше дни плъзнали видеокарти уж 1050 Ti, а всъщност препродани карти от преди 10 години с надпис Gaming. Това всъщност беше флашната 450. Ами, то всъщност аз доста... Аз попадал съм на така, исках да си купя да видя, че мога ли да е доста често се случваше и с RX 480, които са... Да, това фали или eBay, да, точно така. Фали. Не само, дори в България го имаше този момент префлашнати, дори се още го има, префлашнати RX 480 са продават като 580, или едно време както беше RDR 290, префлашната на RDR 290X се продаваше за RDR 290X. И така нататък. В случая, когато компания каже, че не можете да си флашвате биосите, не го правете. Но, примерно, RX 480 има някои модели, които са съпортвани. И AMD си казаха, ето ви го биоса, на тези модели, примерно бяха Sapphire, MSI и още някои, мисля, че бяха. Значи да, когато е официален могат. Биос, абсолютно, че съвсем за друго говорим, но като цяло, дори, независимо дали говорим за дъна, за видеокарти и така нататък, префлашването на биоса не е желателно да се прави от хората. Дори ако влезете примерно във всеки един сайт на производител на дъна, той ще ви каже, ако нямате проблем с конфигурацията и нямате наистина нужда да го правите, просто не го проведете, тъй като... Между другото, гаранцията ви не се зачита. Да, гаранцията не покрива кръпнат биос, който е щупен по време на префлаш. Шанса да се щупи по време на префлаш е немалък. Сега, има го и момента, в който повечето дъна си имат... Dual BIOS и така нататък, т.е. в случая дори да ви се щупи BIOS-а по време на префлаш, има как да бъде възстановен и не е чак толкова фатално, но има дъна, които нямат Dual BIOS, в този случай просто не е желателно. Между другото имам познат, което пише BIOS. Ето аз, може, нещо, което се сещам, когато пазарите компоненти, особено ако купувате Ryzen процесори и дъна, които са различни от X570, независимо от къде ги купувате, ако купувате трето поколение Ryzen, задължително изисквайте продавача да ви апдейтне биоса на дъното. Най-вече ако ползвате B450 или B350, A320, X370, X470, всичко, което не е X570, и не е преиздадено, както казвам, да. Преиздадено, както примерно B450 Tomahawk, преиздадената версия B450 Tomahawk Max си е с поддръжка. Но няма ли тази поддръжка официално зададена в биоса, изисквайте задължително фирмата, която ви е продала дъната платка, или дали в случай, ако сте купили само дъна платка, или дъно и процесор, изисквайте просто да ви обновят биоса. Защото доста често се случва хора, които примерно са си купили B450 дъно от някъде, после са решили, нали, да си купят и процесора, отдуя, защото е бил по-ефтин и така или иначе не са успели да си го апдейтнат. Между другото, оня ден ми пратиха, чувал ли си за Е-Варна? Не искам да ги коментирам. Аз ще ги коментирам в някое видео, специално за тях ще направя видео, защото тия манеци продължават. Така, няма значение. Значи, да. Сега, ние сме писали бил тесне харда, няма как да коментираме други фирми, други магазини и така нататък. Ако ти искаш в твоя канал, направи се такова. Ние не можем да кажем, не можем да изказваме мнение. Разбирам те. Така, добре. Те коментари са прекалено брутални. Така, Исмаил Хабиб, каква е разликата при захранването, какво е голд, бронз и така нататък? Иванката беше направил, ако не се лъжа, едно видео по темата. В случая, разликата между... Това не е толкова между капацитета на захранването, какво означава всъщност този сертификат. Да, точно това е, което ни ясно. Сертификатът ви дава гаранция, че това захранване при 100% на товарност ще работи на тази смисъл, на този процент използваемост. При 100% натовареност, ако имате 80 плюс бронз, то ще се работи на 80% от капацитета на 100%, независимо от каква е марката. Тоест, в 100% от случаите, то ще работи на тия 80% от възможност. Мисля, ако ви 1000 вата, ще работи на 800 вата, без абсолютно никакъв проблем и сертификата ви го гарантира това нещо. Абсолютно, да. Вече дали е бронз, силвър, голд, платинум, титаниум и така нататък,
всъщност така нататък, май вече минаваме към... Има минаваме към съвсем друг клас за захранване, който никой не може да се купи. Реално... Може, аз мога да дам един съвет. Не купувайте захранване без сертификат. И другото, което е, не пестете от захранване. Значи, независимо какъв ви е бюджета на машината, освен ако не е, нали, някакъв бюджет... Мисля, че сме показвали видео как се купува захранване. Да. Просто не пестете от захранване. 140-150 лева за захранване са окей. Но 30-40-50 лева за захранване няма как да е окей. Значи, тъй като това е основата на цялата ви машина. Оттам нататък няма какво да... Значи, няма как ти да сгубиш един... една, или пък да построиш една къща с кофти основа. Не е окей това. Това е все едно, ви трябват 4 квадрата кабели, пък ви да сложите 2. Ще ви изгубя стените. Така. Те вече някои дана като B450 TÜV, B450 Aorus Elite, Fatality и така нататък. Така, значи абсолютно, абсолютно всички дана, които са B450, поддържат трето поколение Ryzen. Просто новите ревизии идват предварително с апдейт на BIOS. Това е. Тоест, абсолютно всички дана имат нужда от апдейт на BIOS, освен ако не са нови ревизии. Както казах пак, значи най-ползваното дъно в нашата фирма е B450 Tomahawk, на Max в случая, на MSI. То си идва Ryzen 3rd Gen Ready. Тоест, ако на кутията има лепенка Ryzen 3rd Gen Ready, това означава, че няма нужда от апдейт. Ако я няма тази лепенка или сте закупили дъно от магазин, в който примерно е стоял по-дълго време на склад и е по-стара ревизия, няма абсолютно никакъв проблем, просто изисквайте от магазина да ви кажат най-малкото с коя версия на BIOS е и съответно да ви апдейтнат. Защото на тебе ли се беше случило, някой ти беше поръчал, някой се беше взял от някъде такова дъно и цял баш да вика, брат, то процесор не тръгва дъното е развалил. Да, не, брат, то просто не е флашнато. Абсолютно имал съм не един такъв случай, в който примерно клиент си купува от мен Ryzen трето поколение, аз го питам, нали, с каква версия ти е BIOS и той казва, ами не знам. Или пък, нали, в този случай няма никакъв проблем, ние можем да съдействаме за апдейт на BIOS. Няма никакъв проблем за това нещо, но имали сме и случаи, когато хората са пазарили от някъде, нали, няма как да знам аз откъде са пазарили тези хора, те са си поръчали дъно, процесор, RAM и така нататък, но реално просто никой не ги е информирал, че по никакъв начин, че това дъно евентуално би могло да има нужда от апдейт на BIOS. Да, както казахме, новите ревизии в повечето случаи са предварително апдейтнати, но не са всички. Така, сега ще те питам нещо, може да излезе от мама му стара. Съсета, обещавам. От кое може да се икономиса пари при изгубяването на една конфигурация? От кое могат да бъдат икономисани пари? Да. От сторич. Аз се сещам за две неща. Кутия и RAM памет. По принцип... RAM памет имам предвид, няма взимате RGB, няма взимате с радиатор, защото... Да, естествено може да се вземе RAM памет, която е доста по-ефтина, дори да е без радиатор, без RGB-та и така нататък. Другия момент, тъй като в момента стандарта, и което е напълно достатъчно, това е 16 GB RAM в предпочитана конфигурация от 2x8. Това не означава, че вие не може да изкарате с 8 GB RAM. А дори има хора, които карате на 4. Нещо, което не е препоръчително, да. Видяхме как Red Dead Redemption преди малко дърпаше 12 GB. Да, но ето примерно Red Dead Redemption на хай настройки на 1080p дърпа 12 GB RAM. От RGB, да. От RGB, да. От RGB преспокойно може да се направи. Сега ще кажа, адреса в RGB лента на DeepCool струва нещо от сорта на 50 лева с контролер. Което е абсолютно... Ненужно, безсмислено. Така, ти споменай кутията. Аз тук мога да направя една контра. Не е смисъл, тази кутия според мен напълно достатъчно. Да. И струва 80 лева. Така е, да. Докато, примерно, курсарския еквивалент на тази кутия струва 200 лева. Да, случая, тъй като вие не можете да видите кутията, в случая Deep Cool говорим... Matrix, даже на едно видео мисля, че се я подмятах. Абсолютно, да. Говорим за Deep Cool Matrix 55, която е една доста добра кутия за парица и е около 80 лева. Но... Просто няма как да очаквате, нали, високо ниво на качество и така нататък, ако направите голям компромис. И искам да подчертая, че има хора, които искат да сложат RTX 2080 в кутия от 40, 30 или 40 лева. Еми,
Не е окей. Не си слагай кутия, човек. Християн Жичев, в момента работим по сайта, все още не е готов. Когато е готов, ще бъде обявен. Добре, в такъв случай, според теб, може да се икономисят пари от периферия. Абсолютно могат да се икономисат пари от периферия. Като го казвам това нещо, аз ще отида от другата стая, защото искам да ти покажа каква ми беше старата нишка. По въпроса, да, въпроса за периферията. Абсолютно не е, не е нужно. Да, Исмаил, готина ти е кутията. Та при тея беше малко по-различно, тъй като кутията беше при мене. Да, там е една дълга тема. Относно за периферията. Еми да, естествено, че може да се направи икономия, може да, да такова, може да, да се закупи, да не е механична клавиатурата, да няма RGB, мишката не е нужно да бъде 150 лева, примерно. Ей, какво става? Ето и банките ще си покажа старата мишка. Това старата е... мишка е Canon... нещо си, нещо си, нещо си. CND Ace JM4N. Да, прекрасно име. Много звучно, много красиво. Като на пепеляшка горе-долу и тя там нещо такова се казваше. Тая мишка ми е старата мишка, с която станах плачено на Overwatch. Мишката е, както знаеш, Canon са, според мен, пален ташак. Но аз пак... мога да кажа, че Canon в момента имат не лоши продукти, които се опитват да наложат на пазара. Но тая мишка е тежко хараствана. Хвърлена. Мятал съм човек, мега много. Блъскал съм си бюрото, като... като... е, така съм си я въртял, нищо и няма. В интерес на истината, ако изключим, нали, следите от еснозва... да, е, брат, аз съм я ползвал година и половина. Си в и едното кръче е падна. Да. Едното кръче е падна, но няма проблем. Това е, защото съм я отварял, нещо друго. Свети си, удобна е, голяма е, сравнително тежка, между другото, само че е тежка от към бакенда. И тук пак, когато говорим за мишка за периферия, реално вие не плащате за повече функционалност, плащате за едно премиум усещане. Вие плащате пак за газари и за удобство. По принцип е така, но все пак не можем да отречем факта, че по-добрият сензор може да ти направи по-добър играч. Така си с две леви от себе. Ако не бяхме в... ако не бяхме в твоя канал, ще да кажа нещо още по-гръбва. Така, сега да почнем малко по-наред. Има хора, които търсят в Google откъде да се сваля безплатно RAM. Бъде, ами, да, това има, аз съм го правил. Има... като ходих на курсове по програмиране, това дете ми беше, да, с кого се ебаваш. Та се ебаваш и вики, гледай, са кого става, аз седей, защото аз се занимавам с хардър, в принцип, към брат, какво правиш? Ти болен ли си? Не, вика, аз се ебавам. И гледам как всичко остана, човек седят и теглят RAM. И викам, какво става, ми къде се намирате, велик? Аз бях тогава, да, на 13, другите бяха на по 18, между 18 и 20 години, човек, и всички сваляха RAM. Между другото, Георги Тодоров пита дали се продава. Предполагам, че става въпрос за мишката. Да, право ти я подарявам, кажи, напиши къде ти я пратя. Да, напиши му на лично съобщение в... на лично съобщение в Facebook, ето, Instagram. Ето, че стана и giveaway от... да, ето giveaway, giveaway дърта мишка. Супер. Някой, ако иска и тази видеокарта, също ще му я дам. Ета, супер, чукай. Малко с сменено охлаждане и с залепен силикон на кондензатора, но няма значение. Е, сега, така, между другото, бяхме обещали да споменем в клипа, кои са печелившите от гивауейте. Ти какво като... си го записал, аз другите да, ще ги... Да, моя съм си го записал, значи това е... записал ли съм го, да. Дали? Значи, записал човекът, който печели... да. Радваме се, че стана. Да. Човекът, който печели пада на Asus ROG Sheet, се казва... се казва... е... Никола Орловски. Орловски. Честито на Никола. Писали сме му, честито свързали коле... сме с него как да се получи пада. Така. Така, човека, който се печели слушалките на Тръст, които не бяха любезно предоставени от Тръст, е Иван Чакъров, Адаша. С Адаша също сме се свързали. Писали сме му... никой му е писал, някак аз всъщност не съм му писал. Но в случай, че не сме ти писали поради някаква причина и гледаш това видео някъде, някога, дръсни ми едно съобщение в Инстаграм, ще те намерим, или не дръсни съобщение на Фейсбука, в видеото сме казали какво трябва да се направи, за да се свържиш с нас, всичко е точно. Аз за гивоя на видеокартата, която вече е опакована между другото, ма не съм я пратил, защото е неделя, брат, е В. Мандиков, който беше, на който имаме само YouTube-а, и мисля, че сме му писали под някой клип. Или той ми е писал в Instagram, още не съм проверил. Честито на него, той печели видеокарта RX 480 Red Devil. Браво! Ебала! Очаквайте скоро. Очаквайте скоро, още раздаваме. Нови игри. Нови игри. Игри ли ще раздаваме?
Не ги плащам. Нови игри за раздаване. Ага, добре. Значи няма плащам пак. Както и съвсем скоро ще има интересни ревюта на хардуер от Сетаплан. Така че абонирайте се, пак казвам, за канала им в YouTube Сетаплан. Ако си гледат габри с всякаква техника, заповядайте. Абсолютно, да. Но да. Отчаян беше. Ами да, отчаян съм, защото част от тази техника осигуряваме ние. Споко е с вашата техника, кога сме се габрили. Кажи един път. Добре. Един път кажи. Това, което не съм плащал, се отнасям много добре с снимка, както можеш да видиш. Абсолютно така. Слушалка ти още няма да разкотим къпък, са на две седмици вече. За мишката можеш да дадеш на човека до теб, ще свържа с него. Палът си горе. Заповядай, давай ме на човека до мен. Това е мишката, която си спечели Георги Тодоров, който просто се изпроси. Много груб. Бреде, другото кое нещо... Няма абсолютно никакъв проблем, каквото сме казали, изпълняваме го. Така е. Друго нещо за периферията. Пада. Така. Знаеш колко струва този път? Кой път? Е този път. И хората откъде знаят за какъв път говориш? Пада е... Е, сега ще ви покажа само. Ако не събобя всичко останало, държа това. Това знаеш кое? Това е толкова охлаждане. На Intel. Да. Ако продължаваха да правят стоковите охлаждания такива, може би сега да са по-добре. Това охлаждане да са с процесор, който струва $1500. Еми, може би това охлаждане трябваше да го пуснат с Core i3-ката. Може би. Така, е това е пада, който ползвам в момента. Малко е скапан, резерът, както виждате. Не съм особено доволен от него, но... Но далес струва 120 лева. Или поне като го взех струва 120 лева, в момента 80. Голиатус Extended RGB, мисля, че му беше... Lenovo Yoga 2 Touchpad с щупен тъч. Супер. Между другото... Лесно се сменя. То тъч. Така не, ли, не е голяма драма, но е скъп. Сменимо го. Скъпо е. Скъпо е да му го смениш или е скъп тъч? Скъп е тъча и скъпо се сменя. Но е лесно. Ага, но е лесно. Но няма му го смениш. Георги, палът си горе. Браво. Ако се интересувате също така, отскоро предлагаме и Razer продукти, така че... Върх, кой ба на тебе, моля се. Кой ба на ми такива работа, давайте? Така че вече може да предлагаме и... Какво ще кажа за HyperX Pad? Ами, окей са. Не съм ползвал HyperX Pad. Това е втория продукт на HyperX, който ползвам. Другия е SSD-то, което ми е в компютъра. Го взех само, защото RGB изглежда. И да не забравяме за RAM-та. Аз лично в собствения си компютър ползвам RAM Kingston HyperX. Аз съм на Corsair Predator. Честно ти кажа, съм изключително доволен. Единството, може... което не съм доволен от нея като цяло е, че... XMP? От, не, XMP-то си работи супер окей на 3200 MHz Predator. Вчера удари 3400 МГц на оверклок, но на 3600 сгъва чапчавите. Се наложи при инсталация на Windows. Много браво, ебала! Ебала! За такива неща поне мога ме звъниш на мене, знаеш, че всякакви глупости съм пробвал. Да, и бях се изгубил флашката, на която се наложи съм... да се кача да запаля колата и да... Бутал съм волтаж на рамта 2.2. Тие ги бях докарал 2.2. Значи тези слушалки, които показахме, също са HyperX Cloud, но новия модел Alpha. Да, златните, но не бих казал, че са кой знае какво, но пък изглеждат яко. Не, звука им е уникален. Звука е добър, да. Звука много, е... много добър звук е, но силно препоръчваме, ако ползвате хубави, скъпи слушалки, просто да си купите DAC или усилвател. Вижте сега, що се отнася до звук? Аз няма как да ви кажа, че тия са добри, защото ползвам друг клас слушалки и човека, който реално се занимава с тестването на слушалките, е мазен аудиофил. И сравнява тия слушалки да струва 200 лева с слушалки, които струва 2000 лева и е малко... Което няма как. Но аз като един човек, който нямам някакви, кой знае какви аудио претенции, смея да кажа, че за масовия потребител това са едни уникални слушалки. Вадят изключително готин звук, имат доста плътен и приятен бас. Единството, което лично на мен не ми хареса, когато ги тествахме, е, че когато удари баса, буквално се усещат вибрации. Което, да, малко когато се почва да се клати в ритъма и слушалките ти падат. Самата слушалка вибра, което не е много окей. Мисля ли какво? Мисля ли сте да оправяте компютъра на фенове? За мен или за него говориш? Защото аз компютър, освен да развалям и да подпалвам, трудно го правям. Ми не, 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 не обмислили сме дори да подобряваме компютъри на фенове, но за в бъдеще, но за това ще ни трябва бюджет, за което ще ни трябва абонати, за което ще ви кажа абонирайте се за Сетаплан. Сега даже мога ви пусна едно линкче към видеото с раздаването отново, защото за тия, които не са видели кой е спечели и кой сме раздавали. Да, може да видите клипове на банката. Да, постна са.
Как са и съответно да ударите един лайк на нашата Facebook страница, откъдето излъчваме в момента. Може да споделите с приятели. Вижте сега, както го казахме в видеото, в което раздавахме видеокартите. Ние не изискваме от вас да споделяте. Просто когато споделяте видеята ни, не е печелен популярност, с която популярност не е печелен спонсори, които спонсори ни дават неща, които вие печелите, защото на нас не ни трябват. Примерно, разбирате ли, че на мен като ми дадат примерно такива слушалки за 200 лева, на мен не ми трябва при положение, че имаме такива слушалки, го е строят три пъти повече. За какво са ми на мене? Аз ще ви ги дам на вас. Същото нещо става и когато ми дадат примерно някой компютър за ревю и ми казват раздай го или остава за тебе. Нали следващи, че аз като имам компютър, който е по-хубав от тоя, или и да не е по-добър от тоя, аз ще взема този, пък ще раздам моя стария. Така се случват нещата. Между другото, вече направихме 2 часа стрим, което е... Евала, за нещо, което нехилно, като спихме Red Bull, брат, беше много, много силно. Да. Като цяло, доста импровизирано, с малко технически проблеми. Аз пък мисля, че се получи много добре. Да, смятам, че успяхме да отговорим на доста въпроси. Сега е момента, ако все още имате някакви въпроси, някакви теми, които искате да разискаме, нещо, на което да отговорим, с радост да отговорим, или ако не, след малко... Можем и да ударим чертата. Да спуснем червената завеса. Пък ще видим. Това сега в случая стана супер импровизирано. Може би. Може пък за следващия път да има някакъв сценарий. Да. Въпреки че знаеш, че аз не съм добър с сценариите. Но може и да се опитаме да го направим редовно това лайв. Ще видим, не обещаваме. Готово, един път седмично, примерно, е така да се събираме, като има възможност, ще е много добре. Пък ако няма възможност, войщат. Да, между другото, споделете ни в коментарите дали имате интерес към аудиоподкастове. Защото това е нещо, което много по-лесно можем да осъществим. Примерно може да го пускате докато спите. Да, можем да разискаме някакви теми и ако ви е интересно. Дали ще ви бъде интересно да слушате аудиоподкастове? Георги Цветанов, здравей. Попитай, няма проблем. Не е ли нормално? No lag. Какво е това на лаг? No lag. Ами някаква нова енергийна напитка, където рекомендата. Ами не, ние сме класици, той си пие Red Bull, аз си пия Monster. И така. Да, единственото нещо, което аз пия е Red Bull. Коя ви е любимата марка мишки или клавиатура? Любима марка клавиатури Corsair, мишки Logitech. Мишки не. Не, на мен ми е Logitech. Кот ме ледат. Семията, често ти казвам. Ама ползваш Logitech. С което свикна ми. Брат за 50 лева, как няма го ползват за 80 скузи? Е, факт. А що се отнася до клавиатура? Да, аз съм фен на Corsair. Monster. Ето, Monster, по-то си говори. Има ли разлика между... Да, между тия два процесора, единия няма вградена видеокарта. Така, значи, когато видите в интелски процесор да има буквичката F, това означава, че той няма вградена видеокарта. Тоест, ако нямате отделна видеокарта на компютъра, нали, говорим за отделна видеокарта, независимо дали такъв, сега просто давам сравнение, в смисъл да го визуализирате, няма как да изкарате картина от компютъра си. Но когато я няма буквичката F, в повечето процесори на Intel има вградено видео с изключение правят, ако не се лъжа, i7-ците. Що? i9-ките нямат. i9-ките нямат? i9-ките, точно така. При Ryzen, моделите, които имат G буквата накрая, имат вградено видео. На разлика в перформанса, не, това са едни с чипове, който единия просто няма видеоядра. Като теоретично този, който няма видеочип вътре, работи на по-ниска температура. Уж. Дали те? Това е много относително. Това трябва да се тества, но трябва да ги напънем много. Да видим кой ще държи по-ниска температура и евентуално да ги залеем с нитроген или моя стария... Слез на земята. Брат, намерих ти минерално олио за 150 долара, 10 литра. Как да сляза на земята? А даже аз мислих си поръчам. Ами, виж сега, имаше един клиент, който питаше за аквариум с рибки, видеокарти вътре в минерално олио и така нататък. Просто за момента това е нещо, което няма как да осъществим. Вие или аз? Да ми наде пари, аз ще го направя. Какво да мисля за Red Dragon? Red Dragon... Чувал съм ги, много са бюджетни. Аз съм ползвал клавиатура на Red Dragon, като цяло това е една супер бюджетна марка, която не е лоша като качество, но все пак е бюджетна. Остава на бюджет. Да, нали няма как да сравним клавиатура на Corsair, примерно, пак, или на Cougar дори. Говорим за висока клас. Да, говоря за висок клас, примерно клавиатура, която струва около 300 лева, с клавиатура, която струва 30 лева. Просто няма как да направим сравнение.
А и доколкото знам, Red Dragon имат и механични клавиатури, които са да. По-високия клас, но там вече цената 80 до 150. Ми там пак се изравнява цената с други марки. И, да ти кажа, там са по-скоро изравнени с Genesis, с уния другите там бяха същите индивиди. Абе, ще ви го кажа така, тия фирми си правят клавиатурата в едни и същи фабрики. Масово е така. Е, то с кое не е така? Ами, прямо сега, Corsair. Или, примерно, мога да ти дам с охлаждане, пример. Не, ето сега, Deepo, примерно, като каза Corsair, аз мога да кажа, че специално последно време Corsair някак се сякаш при захранванията, малко като че ли качеството вече взе да спада. При захранване, възможно, никога не съм ползвал захранване на Corsair, ще ти кажа защо. Тия захранване имат навика при всеки бут да работят като делските и OEM-ски конфигурации. Изпълват всичко на макс, виждат дали ще тръгне и ако тръгне, тогава се пускат по нормалните вълтажи. Което, ако имате нестабилен оверклок, много може ви да ви скапе всичко. Което ето също потвърждава допълнително на мнението, че няма една марка, която да произвежда всичко топ quality. Тоест, може да има нещо, което е окей, може да има нещо, да. Което не е окей. Другия много важен момент. Не бъркайте марката с класа на продуктите. Тоест, когато един продукт е нисък клас, независимо коя марка го произвежда, той няма да бъде на нивото на среден или на по-висок клас. Така че, гледайте какъв клас са продуктите, гледайте нали, какво предлагат и най-вече гледайте това, което вас ви устроява. Ако можете, ако ползвате визъм, намерете в коя фабрика в Китай са правени, защото от някои фабрики задължително за дефектни бройки. Е, те така не ще сипат с гаранция, така че... Човек, каква гаранция, бе, ти от ли си? Зависи... Говорим за нови продукти. Абсолютно всеки един продукт, който ние продаваме, си идва с гаранция. Ако си щупя в ръката и сидиш 2 месеца без мишка, няма ти е много готино. Е, не. Не? Така е факт. Не ми се е случило. Ползвал съм мишка Detada Velit, която... Как един път я блъснах. Защо блъскаш мишките? Чакай малко ти, що блъскаш бивот? Що биш хора? Никой не съм бил. Още. След малко мога да... Уша май. Сега ти може, не радиатаме, не дей, че му иска бивиш феномета. Вижте сега, това за мен е durability тест. Така да го кажем. Както хората изпускат айфони във водата и от третия етаж и така нататък. Как решите да се направите YouTube канал? Ме... Ванката е алчен. Да. Не, стига глупости. Ме, Ковика, аз забелязах, че много малко хора в България се занимават с хардуер, пък това е нещо, с което аз се занимавам от 11 годишен. И като казах, Николай, брат, знам, че се занимава с такива неща, имаш мерак, още се занимаваш, продължаваш да снимаш. Дай да направим един YouTube канал, ще се разберем по някакъв начин да делим. Той към човек на мен, това ми е мечтата, да направя такъв канал, откакто се занимавам. Шаут-аут към продуцент, оператор, текстописец, летописец. На Cybertronic, които... Да, Cybertronic Studios, които са Евала. Нали? Който е човека, един от хората, от двамата. Да, от двамата. Който прави сетаплан. В смисъл, видеята се случва така. Той ми вика, брат, айде снимаме, аз викам, добре брат, имам идея за видео. Идеята за видео по пътя към тях изчезва и почвам да се правя на глупак, видеото се получава епично. Еми, те хората знаят, че са олигофрен. Това е факт. В смисъл, аз ако не бях олигофрен, те нямаше да ме гледат. Айде да бъдем честни сега. Добре, ако... Сега, с кое да дам съвъдение, мама става. Оф, е гати. Ако доктор Disrespect не беше тоталният социопат, който е в момента. Щяхте ли да го гледате? Ако Линус не изтърваше карти, щяхте ли да го гледате? Да, ако Линус не се въргаше с отверка всеки път, като се подпре някъде. Щяхте ли да го гледате? Въйте, остай карти ми. Гледа ли она неговата маска с лилавата коса? Как бутна рига с 3D10 и 2080? Да върх да върх пикне го с бея човек! Минава само бута го. Ами... Как ни е уволнил? 2 часа и косух. Супер. Какво ще кажеш? Някакви... Ако пак... Нали... Последни слова запалете се всичките, по-пъл ще говоря. Ако... Ако имате някакви много важни въпроси, които силно вълнуват и няма да ви оставят да спите до вечера, сега е момента да ги зададете и в рамките на около 3-4 минути ще отговорим на тях. Ако не, мисля, че ще бъде окей момент да поставим край на този стрим. И да цъкнем една лига, защото... Кой играе лига, бе, човек? Не знам, човек. Всички искат да играе лига. А, Fortnite. Върху държи си ръцете, моля се. Кой е шоколад, аз Fortnite не играя, държа да кажа. Аз играя,
Binding of Isaac, играя Jedi Fallen Order, играя Red Dead и Shadow of War в момента. Нищо друго не искам, честно ти казвам. В интерес на истината, единственото нещо, което се опитвам да играя от около седмица, това е Star Wars Jedi Fallen Order. Хартът ли? Тегава ли те? Не, просто нямам време да играя. Бъх ужас. И на мен не ми оставя време, пък И съм играл, може би за седмица, не повече от 2 часа общо. С мишка и кога. Аз още съм на втората планета, човек. Не, аз човек. Ползвам по... И аз искам да ползвам пат, ама PlayStation на замена. Лига. Стига с тая лига, човек. Стига с тая лига. Лига. Завижда ли? Не, защото аз български YouTube не гледам, Николай също, ние си правим нашите неща. И не виждам смисъл в зависта, само мога да се радвам за тях, че са постигнали нещо. Завиждаме на Line of Stick Tips. Да, че му дава да чупи неща, а? Аз трябва да ги плащам, маняк! Смисъл, вижте сега, аз обичам се габра с хардуера, но когато аз трябва да го плащам, са габра по-нежно. Пък, примерно, ако някой ми беше дал водно, да правя код искам с него. Веднага ще да го набухам с ракия, водка и всякакви там смесици да видя кое ще охлажда по-хубаво. Между другото, скоро може би ще дадем водно. Ще го напълня с водка. Не, ще го напълниш с течност, която ние ще осигурим. Гледайте, пак някаква контролирана следа, човек. Абсолютно. Смисъл? Така, и последни коментари. Много добри съвети дадахте, момчета. Браво, продължете същия дух. Помагате на хора, които са малко запознати с тези неща. Благодаря отново за мишката. Успех напред. Много благодаря ви за това, че гледахте този стрим. Като казах, някой иска ли вентилатор? Вентилатор, един път, два пъти, три пъти, е той на Arctic F12. Някой иска ли вентилатор? Свържете с него, той ще го прати. Георги, пиши ми на лично съобщение, да се уточним къде ти прати мишката. И така, мисля, че сме готови да приключваме. Нещо друго за раздаване имаш ли? Там има едно парченце шоколад. Остави за следващия път. Има едно парченце шоколад. Аз ще го издам. Знаеш колко още вентилатор има, човек? Хилото си аз, като покажа отзади кое има. Чакай, сега ще видим кое има тук. Гей се! Оха! Така. Етия са махте мазните вентилатори. Дай ги на ми. За какво сте? Аз ти казах, че мога ги продаваш. Това са едни от най... Как да кажа, най-ефтините RGB вентилатори, които според мен не стават. Защото идват с контролер, като перформанса, що горе окей. Малко са шумни и трябва да се чистят и, да се чистят, и покритието им е някакво такова странно и лепи мега мал прах, ама става. Другия път аквариум с 280, имаш го. Няма проблем. Колко по-натрябва го отбърсаме това? И вентилатори ти иска, Георги. Ести, че с... после ще тия вентилатори няма ти ги дам, оня ще го дам. Че без това трака. После ще трябва да се тръгвам с кутията от тук. С кутия имам, искаш ли? Ами... Така... викам да приключваме вече. Да приключваме, аз знаете. Оставяме нещо малко за следващия път. Не знае кога ще е той. Както казахме, този стрим беше супер... импровизиран, супер рандъм. И беше без скрипт, както знаеш, аз се работя само без скрипт, всичко е пълна импровизация, затова се получават толкова комични ситуации. И като за последно, харесайте на канала на Ванката в YouTube, Setaplan. Харесайте YouTube страницата на PC Built and Snake Hardware. Друго? Споделете с приятели и... И отидете на църква, защото е неделя, човек, и вече минава. Благодаря, че гледахте това лайв шоу, направо сме качолото на Слави, брат, вече ги няма. Чао! Чао!